Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото. Почвам да го казвам го бързо, защото вече се разговорихме с човекът и взехме да си казахме всичките работи. Викам, чакай поне да пущиме камерите. Така, на гости днес ми е един човек, който е революция в интернета. Вие много добре знаете, няма какво да ви обяснявам. Вие сте видяли заглавието, не работим в телевизията и може би това е предимството и на двама ни. Това искам да знам. Искам да знам защо джанам, как така джанам, откъде тия топки мадафака от там до тука, защо така смело с всичките гости, защо така говориш. Какво така се случва? Какво стана с този YouTube? Какъв е този Patreon? И всички тия въпроси искам сега, днес, сега да разбера. Възможно най-човешкия разговор, защото и аз и той сме се вдъхновили от един и същи човек и неговите подкасти, за да правим това, което правим. Той е намерил своята форма на това, аз съм намерил своята форма на това. Това е Джо Роган. Успехи на него. Желавам един ден да ни застигне, да направи същите хубави неща, като мен и него в интернет. Така че, Джо... Keep going, motherfucker. Pretty good, pretty good. Okay. И така, искам да си говоря с него заради всичките тия неща и най-вече да разбера има ли страх от нещо. Па ако има, за какво му е? Що не го махне? Надявам се отговора да е не. Дами и господа, отиваме там, точно там. Напред и нагоре с Станислав Цанов! Къде му е бачи? Здраве, радвам се, че си тук. Благодаря ти, може прия да дойдеш при мене. Това за Джо Роган не го знаех. Да. А за мене или за тебе си не го знаеш? За очевидно. Но да. Ти пък не знаем дали знаеш, че той е с сходни на моите проблеми вече. И него почака да го трият от YouTube. Ема той, да, ама той пък много хубава сделка написа с Spotify. Да, общо не му пука, но идеята е, че последния му, ако не се лъжа, предпоследния му гост беше изтрит от YouTube. Така че, каквото, нали, успокоящото за мен е, че каквото за мен, това и за него. Това и за него, да, че и той има един от хората еднакво отношение. Да. Поне платформата да, нали, да не говорим за хората, защото хората сигурно си го харесват. Ама платформата, не знам, той е някакъв много добър договор, ако е вярно. Това, което съм видял в нета, че е подписал над 100 милиона. Да ги качат да са в Spotify. Да. Човече. Spotify у нас не е дошъл още. Може би, трябва може да 3 години. Знам, не мога да качваме видео. Можем да качваме подкастинга, но не можем да качваме видео. Mm-hmm. Да, и аз имах интерес огромен да ги качвам в Spotify, но по-скоро и в Spotify. Да не е само в YouTube. Ама май още не е назрял момент. Да. Ама и не, в България не знам дали го ползват тук. Spotify. Това е много готино. Съвсем набързо ще кажа. Срещнахме се с него малко преди Коледа в едно заведение в София. И той даде при мене, каза, да, той се представи. Аз викам, сега няма да се върна човека, пък аз бех със семейството, бях с децата. И викам, няма да се върна там, нали, нека да си поседат, да си хапнат спина. Викам, после наставане, ще каже, радвам се, че ще срещам, нали. Той обаче даде първи. И даде, здрасти, запозна се с всички на нашата маса, брат. Страхотно възпитание, страхотно отношение, благодарен съм ти. И тогава ми вика, брат, съди ме някой път да пием по едно пиене и да ти разкажа за пей. Не ти го казах така. Така ми казах. Казах, че малкия... Първата дума на малкия няма да е мама. Да, ще бъде пей, три. Готино, въртле. Готино, даже за днес пак... И днес епизода, който излезна сега наскоро. Гледах го днеска и пак... И вече усещам, че го правиш с усмивка, братко. С хем сериозността, хем... Вие знаете, че го направя. Много е яко... Това ти е паразитната фраза. Кетч фраза. Не знам паразитна ли е правилната дума. Без да искам, брат. Някой могат да пеят, други могат. Може това да е. Страхотно е това, братле. Знаеш какво? Е, сами, понеже се заговорихме пак веднага за тия Spotify, и за YouTube и за тия работи. Много ми е любопитно, но тук ще си честен. Като реши, викаш, абе, това, което го правя в телевизията, не ми е достатъчно. Искам да направя нещо друго в интернет. Преразказвам го, защото си го разказвал. И че си тръгнал, направил си студиото и е седял една година точно, празно. Точно. В смисъл сетното предполагаме било. Готово бе. Влизаш и записваш. Една година седя. 2019 го откриваме. Те неща сравнително лесно се проверяват. Да. Така че може да се види кога сме му направили откриването. Средата на 2019, средата на следващата година започва да работи. И това е периода, в който аз, нали, си го имам в главата какво искам да създавам. Mm-hmm. Какъв тип продукция. Mm-hmm.
нямам идея по това време как да бъде финансирано. Между другото, тогава дори не знаех за Patreon, че има такава платформа. Парадоксално за нея разбирам от Киро Брейка, който е с едно телефон. Да, той е с едно телефон, че той е антитехнологичен човек. Той е съвсем умишлено антитехнологичен човек. От него разбирам за нещо технологично. Да, това е парадоксите на живота. И да, в периода от една година студиото седя. Ма чакай се, ти си го направил? И седи, знаеш, че искаш да го направиш. Седи, плащам, а то аз съм назад от това студио, само за това, че седи, да. И знаеш, че искаш да си оформиш концепцията или имаш идея, но не е чиста концепция, брат. То винаги е в движение. Винаги в движение се случват нещата. Проблемът е друг. Че такова нещо, каквото искам, не е правено. Да. И аз няма кой да посоча да кажа, его е като то искам да бъде. Нямаш хука. Да. Така е, брат. Кой прави... нали, такъв тип сериозни журналистически теми, да. Обаче по атрактивен начин, който да предизвика някакъв интерес в YouTube. Нали, кой, да. Кой е развития канал преди, нали, преди мога, който да посоча така, искам да съм като това. И аз си го представя. И виждам и, ако щеш, нишата и нуждата от това нещо. Да. Обаче пък, нали, едно е да ти е в главата, друго е да го имаш. Освен това, имам сигурни доходи. Ти си в телевизията? В телевизията, това... освен това, занимавам се с тренировки. Бизнеса в Финландия горе-долу, горе-долу върви, така че имам от три места приходи, които аз трябва да оставя. Не мога като четвърто нещо да почне с това да се занимавам, защото в самата ми концепция има твърде много работа за твърде малко крайен продукт. Ангажиране. Много ангажиране работа. Брат. Не мога да се върна. Аз имах един период в телевизията, в който ставам, знаех в кой ден и час от седмицата ще се обръсна, неделя в 4. Майко мило. Неделя в 4 ми беше седмицата, да, деня за бръснане. Това е малко. Защо? Защо? Защото ставам, отивам в студентски град да водя тренировка на клиентите ми, които предпочитат да тренират преди работа. Да. В 9 съм приключил и тичам към телевизията, която е в центъра, като за да стигна до центъра с кола до ГМ-то, от ГМ-то метрото и от метрото тролея. Да. Е, бати графика, брат. А, така. Бати графика. И после отивам, чета си новините, даже буквално в момента да ме бутнеш, аз съм до така степен ми е в аутокюто го почвам. Добър вечер, уважаеми зрители, вие сте с телевизия Алфа, благодаря ви, че избрахте нашата медия, за да разберете какво се е случило през последните 24 часа. Даже и отношението. Да, ако има живо, на живо от Народно събрание, колежката Анелия Дулева, Анелия към теб. Да, това е до такава степен автоматизирано, нали, е автоматизирано, че аз знаех във всяка секунда от деня си какво ще направя. След това пак обличам се със спортния екип, отивам за вече втората доза хора, които пък предпочитат да тренират след работа, новините вече са свършили и това нещо се повтаря ден след ден, след ден, след ден. Хъсъл, брат, хъсъл. Ама той води до бърнаут. И кога аз лично при мен е стигал така. При мен е стигал до бърнаут и единственото ми спасение, единственото ми спасение в такъв момент е да намеря нещо, в което да съм креативен. Ако ще е лего да редиш, бате. Човек има нужда да е креативен и да излиза от цикъла. Хамстерът да тича. Тук хамстерът да тича. Той пак тича. Хамстерчето тича, докато ги правиш всичките тия неща. Обаче в един момент човек, за да се почувства жив и айде остави на място, той има нужда от някаква дали собствена креативна зона, дали просто да направи нещо креативно, за да го за да се почувства нужен, братле. И ти, според мен, ти си постъпил много добре, брат. Моите лични адмирации, защото резултата е видим, но сега е лесно да ти кажа резултата е видим. И да ти кажа адмирации. Да, тогава ще го. Тогава ми кажи, братле. То парадокса е, че тогавашният бърнаут идваше от това, че почти нищо креативно не съм правил. Аз съм бил точно това, хамстер. Защото си знам какво трябва да направя. Да, има елемент на креативност в начина, по който водя тренировки. В това съм водил много. В това съм бил много креативен, защото е трябвало да бъда такъв. Моите клиенти са били високо ниво хора в бизнес иерархията. Да. На тези хора не им пука за плочките, брат. Те искат да са здрави. Да. А от друга страна обаче много лесно им писва фитнеса. Ще направи 2-3 тренировки, ама на четвъртата вече ще му писне. Да. И аз оттам. Една тренировка ще я правим във фитнеса. Следващата пак ще е във фитнеса, но само със собственото ти тегло упражнение. Да. Ако е хубаво времето, третата ще те изведа на НСА. Четвъртата ще ти държа лапи да боксираш, което в пъти повече и изгаря калории, и ускорява метаболизма, и не го усеща за разлика от гадната пътечка, на която трябва да гледаш секунда по секунда как ти тече времето. Цикъл. На петата тренировка ще водя да се борим, ще правим граплинг.
Жил жито, да. Ноги, ги, няма значение. На седмата ще те водя на планина някъде да катерим. Така че креативността ми в този период от години, това са години, аз това нещо го правя от 23-та си година до 33-та си година. Това са 10 години. Така че креативността ми е била в това да разнообразявам тренировки и да постигаме съответно цели, защото някои хора искат пък да свалят килограми. Да. Оп, дори ми пускат. Да. Това е от периода, не знам, това имаш ли? Тук съм на 26, да. Това е символът АИ, любов. Значи си ги направил тия татуси. Този да. Не се вижда хубаво. Какво е това връзка? Шихара, сила. Сила? Да. Ама само тези ли са? А не от друга страна има. Има, има. Колко татуси имаш? Еми целият гръб за един ли го броим? Верно ли? Ако си го правил на един път, да. Ако го си го правил наведнъж. Не, не, не. Добре, беше голямо като... страдание. И знаеш ли какво? Понеже аз... Много бързо с бутилката. Ема моето беше вода. Айде, стига. Моето беше вода. Айде, сега не ми се прави. Моето беше само вода. Като се видяхме между другото тогава, после на следващата сутрин ми писа, аз поснах нещо... Не помня какво поснах. Нека поснах как пуша някакви цигари, нещо правих. Или на тебе нещо ти изпратих тогава. Кажи ми, тая една година като минава, докато стои това студио така. Кажи ми ти как се чувстваш, брат. Как? Какво си викаш? Аз сигурно на третия месец щях да го разкарам. В смисъл, това са пари ветровки. Ветровки, да. Хубаво, че не ми е голям найема. Да поздравим наймодателя. Да си живи и здрави. Между другото, виж какво нещо е живота. Наймодателя ми, да. Каза се Лъчезар Таков, известен адвокат, е същия човек, който изцяло безвъзмездно ме защитава по делото за човекът, който ме съди след клипа за педофилите. Ти не знаеш ли? Подсъдим съм, след... да, съм подсъдим. Защото си разпространил или защото дал платформа или защото си сложил мнение? Какво станало? Не. Какъв е доводът тук? Не го знаеш. Значи, по принцип хората могат да го видят цялото обяснение. В канала ми клипа се казва Подсъдим съм историята. Да. И аз и с днешна дата съм подсъдим. Къде е? По-старо, той няколко пъти го отменят това. Не бе, Копале. Да бе, подсъдим съм. Сигурен съм, не. Това съм сигурен, да че съм го гледал. Трябва 18 000 лева и иска 10 000 лева и 8 за държавата, малко по-нагоре. Ама има ли основания, които съда да разгледа и да каже, да бе, мадафака, сега ще обясня историята. Той Цанов е много виновен. Сега ще обясня историята, пък ще кажеш, има ли, няма ли, къде си това. Няма значение, защото не мога да го намеря. Бе, някъде да тук, добре. Да се го изтриви. Значи вече не си подсъдим, ако го изтрива, добре, примерно. Не, по-старо е. По-старо е. Някъде надолу. А, ето го, бе. Ето го. Да. Гледал съм го, то се вижда. Да, историята е, че... Ще върви отзад. Ще върви. Може ли да оста? Да, бе. Може, ме така да. Пусни го дори да върви. Да. Всъщност... брат, тегава история. Сигурен разказва... си? Не, защото е тегава гадна история, не е лежерна история, гадна история. Ма аз не имам зор да са, брат, само някакви. Дай да си говорим лежерна история. Това се случва в живота, щом ти го отразяваш и се случва в живота, е добре и при мен. Много добре ще ти го кажа. Щом се случва в живота, разбирам да някаква изхвърлена измислена история, окей. 2018 година, Явор Колев, говори ли те нещо, той е бившия шеф на киберпрестъпност. Сега го дават в една, в една реклама за това постоянно върви в национален ефир, една реклама на Лефинс. Там за главия от Герепо, да, знам. Точно така, една кампания за безопасен интернет. Този човек преди това дълги години, той е създателят на киберпрестъпност в Герепо. Ти знаеш аз къде съм? От Северозапада. Знаеш ли къде от Северозапада? Да, не от Бяла Сватина. Точно така, брат. Аз знам кой те съди, Копале. Да. Ти най-вероятно го познаваш. Да. Е, сега сетих като го каза. Наистина ли, братле? Да. Той имаше детски клуб. Да. И още го има. Просто го е преименувал. Този човек е... Да. Те в момента хората не разбират, вероятно, защото не са го гледали. Пред историята, моля ви, трябва да разкажа. Да, брат. Това е абсурдно, брат. Аз си го казвам лично... Ти си от Бяла Сватина. Да. Аз съм от Враца, майка ми от Бяла Слатина. Всички лета съм бил там и до днес си ходил там и за Коледа и за Нова година, за зимите, за всичко. А този познаваш? Знам кой е. Аз не съм израснал там, но ги знам, брат, всичките. Знам и Тошко, който също е от Бяла Слатина. Който ти също си работил с него, ти си го показал, снимали сте. Профайлър имаш. Тошко бе, Тошко, да. Точно така. Така че ми е напълно ясно какво ще ми разкажеш, защото Тошко ми разказва тия неща, за които ти сигурно си разказвал преди ти да ги разкажеш. Защото аз знам
сега, което ми го кажа, аз сещам за презентацията, за която говориш на Явор, на една сцена. Точно така. 2018-та на Viva.com. Браво, това е абсурдно. Да, да. И ти в момента още върви процес по тази ситуация. Даже не е даден ход. То стана се даден ход на това врат. Това ще продължи години, то е ясно. Да, 2018-та, съвсем набързо. Да. Шеф на тогавашния действащ шеф на Геребо прави една предполагам платена консултация пред няколко стотин души, от които предполагам повечето служители на Теленор по кибербезопасност, и една от темите е педофилия. Mm-hmm. Една от пак неговите подтеми в това е да разкаже как българското законодателство работи, и то е така, че те 2006-та хващат група за педофилия, така наречените бойлавари. Супер им. Да, които, да, бойлаварите, които са движение, които не смятат педофилията за нещо лошо. Те смятат, че и просто целят, обичат малки момченца. Да, нали така беше тата пътя? Да, точно така. И дори са направили по това време някаква платформа, която е била съвсем отворена и си е функционирала. Но освен онлайн дейностите, и са си действали реално. Като под реално, значи запознават се с някое момченце, те само момченца. И въпросният Кръстин, ще му кажа пак името, Кръстин Димитров Симеонов. Да ме съди. Кръстин Димитров Симеонов. И той, понеже ми е споменал за това, че в писмото, с което ме плаши, че не са му харесали определенията плъх за него, ще му кажа: Кръстин Димитров Симеонов, ти си плъх. Този почва да набира момченца. Почва да им обяснява как той може да ги продуцира, да ги направи звезди, холивудски звезди, но за да стане тази работа, те трябва да се пречупят и да бъдат голи пред камера, защото като са голи са себе си. След което, освен че ги снима и освен че прави неща, които и не снима, но са, нали, може да се усетим, когато дадено момченце се престраши да разкаже на техните какво се е случвало и техните отидат да му търсят сметка, той им казва: аз имам кадри с тях, какво ще направите? Аз имам кадри. Искате ли да обречете децата си на това да знаят всички какво са правили? Пуснете жалба срещу мен, айде да ви видя. Този човек, тогава действащите полицаи успяват да го хванат обаче и да се стигне до реална осъдителна присъда. Той лежи 3 години в, доколкото знам, повечето, по-голямата част, Централния Софийски. 2009-та той излиза. И какво е първото нещо, което прави, когато излиза? Създава в топ центъра на София детски парти център. Този случай едва 2018-та той си функционира. Да. В детския център Perfect Party се казва. Функционира цяло десетилетие, докато се стигне до въпросната пресконференция, на която Явор Колев описва този случай. Да. И стига до мен през едно клипче, което беше гледано 200 пъти, 300 пъти, нещо такова. И какво ми направи впечатление, освен цялата гнусота на тази история? Никаквото продължение. Първо, нито един от хората на място, които имаха право да задават въпроси, не попита кой е то център. Къде да си водим деца? Да. Кой е то израз? Защото той казва, имаме, той описва случаят, но не казва името на човека, не казва и центъра. Крие ги. И нито един човек, не пита вече не знам защо ги крие. Дали това е негово лично решение или закона ги пази по някакъв начин. Това не знам. Във всеки случай, когато го видях, викам: бах, майка му. Никой не му пука. Абсолютно никой. Значи, отразих го на 2-3 места, някакви сайтове, но до там. Нито някакво разследване, нито въпроси към човека. Все едно, нищо. И викам: баси майката, аз ще пробвам да направя нещо по този въпрос. И реално един от първите ми клипове в канала е това. Като, понеже не знам какво да направя и не знам как да го открия, клип номер едно по темата беше: помогнете ми. Просто ми помогнете. Абе, Бяла Слатина е малка, защото той казва, дава няколко улики. Например, че е от Бяла Слатина, че е в центъра, че е в такова. Хора, които могат да навържат 2 и 2 и ще ми помогнат. И се появи твой съграждан, който иска да не това да бях гледал. Името. Това ми бях казва. Гледал и се досетих кой може да е. И се обаях на Тошко тогава и се видяхме с Тошко Бяла Слатина. Ние сме
къщите ни са залепени. В мене и на Тошко Профайла. Да. Той е ученик с майка ми. Ние сме там, брат, една шепа. Разбираш. И се видях с Тошко и му викам, бе, този и този случай. И той казвам, да, това е един тук хубавец. И после, така, после го видях при тебе, Тошко. Да. А тия гадори, как ти ги понася душата, бе, брат? Ами, имаше един период на детокс. В който... Е, това е интересно, мафак. Имаш седмица... Имаш седмица, в която след такъв клип, защото за мен един такъв клип е, и то особено пък с Ловците на педофили, там даже е по-хард. Да. Тук не е толкова, защото нямаш нищо, не го виждаш. Нали? Това е нещо, което е станало преди време. Но да кажем с Ловците на педофили. Да. Аз показвам откъси от примерно 6 техни лова в да. Последния си, които обаче са събрани много изтискани, много компресирани. Да. Цялата процедура продължава с седмици. Естествено. Те със седмици си пишат с онези. И да. С седмици онзи им описва на шестокласничката какво иска да ѝ направи. Да, съответно, тези... аз от тези седмици на чатове трябва да избера само няколко фрази. Но за да избера, трябва да ги прочета. Да, мафак. От реалната среща с скритата камера, която е продължила, да кажем, един час между момичето и педофила. И после още един, след като се е появил Ален, който го хваща. Да, и ги такова. Оттам трябва да избера 2-3 минути, но аз съм изгледал всичко. И това е умножено по 6 за всеки клип с тях. Да. Какво прави това, бе? Последния имаше един много отвратителен, кръстихме го Рапунцел, защото е с дълга коса. Нека в хумор да има. Бивш кандидат кмет, между другото, политик. Да. Да. Той го има вече. Той е излезнал от това с Ален. Да, точно така. Да. Той беше един от най-бруталните. А този пък действащия политик, който е пак от твоя край. Тех от какво край ражда. Копала изроди. Изроди. Просто направо. Да, но след това детокса. Имаш няколко дни, които щеш, не щеш, като ходиш някъде и виждаш обикновени хора. Обаче ти не виждаш вече. Вече не са обикновени. Вече всеки може да е. Да, почваш, защото пак хората, които нали, участват, те не са някакви... Не им го пише на такова в повечето случаи. Не им го пише, нали? Няма да кажеш. Има двама-трима, дето ще кажеш, то е крипи чичо. Нещо му има. Но повечето са нормални и дори често успешни хора. И 90% от тях са семейство с деца. Как става тази работа? Това купале колко въпроси задава. Майна, стар. Как стана връзката с Аленба? Те се случват нещата едно след друго. Примерно след като аз направих разследването за случая с въпросния с парти центъра, следващия беше едно момче, което направо ми дойде с завършено свое разследване, брат, така и така не съм журналист, ама в едни телеграм групи едни отвратителни неща се продават. Да, този малкият дето го изкараха от къщата. А така, да, една детска порнография се продава, аз си направих усилието. Вече си беше направил усилието да го разбере кой е, по PayPal, да си говори с него, да ходи до селото му, да го запише и казах. На майка му го показа. Да, на майка му го показа. Там имаше голямо съмнение дали те не изкарват пари от цялата работа. Няма значение. Едното води след себе си второто, да. Второто, третото. Нали? И е ти го Ален на картината. Да, и ти го Ален на картината и в ареста. Сега? Пак лежа. Наскоро. Това е. Братко, моля ти се. Моля се, опиши ми скока. Mm-hmm. От телевизия. Конвенционална. Да. Тертипа. Изразяването. Скока. В непознатото на Ютуба. Какво реши ти да си вземеш като умение похвати от телевизията на учени досега? 10 години, 10, 11 години. Колко ги избил? 9 години. Доста. Да. Да си го вземеш в Ютуб. Защо питам? Защото за мен телевизията е изтъркана. И ако вземеш от там нещо, ми е много любопитно какво, защото всичко там ми е старо. Уменията в Adobe Premiere. Това е всичко на всичко. Да. Това е. Но да. Голяма част от това, което съм сега, е благодарение на... Нали, там учиш и много неща, които не са хубави, които да не правиш. Да, нали, пак е опит. Това пак е опит и то най-по-малко цена. Да, съгласен съм с теб. Това ми е много интересно. Това е нещо, което съм взимал. Но каква беше
първоначалната ми логика, когато създадох канала. Даже първите няколко месеца не съм мислил как това нещо, или поне не съм действал по въпроса как това нещо да съществува финансово. Моята първоначална идея беше: ще работя няколко месеца изцяло безвъзмездно, без нищо. Да. Нула. Тогава нямаш и монетизация, нямаш нищо, започваш от нула. Така. Ще работя няколко месеца. За това, това лесно може да бъде проверено. Първият път, в който казвам Patreon. Да, хубаво, това е. Дигата ни на участие. Четаем заедно Patreon. Е септември месец. Да, де, ама канала е започнал точно май. Да. 4 месеца по-рано. И 4 месеца аз създавам клипове с ясната идея, че това е периода, в който ще се издържам от спестяванията през годините, които съм натрупал, които ми позволяват няколко месеца да работя. Просто да работя. Да. Без да знам как точно ще бъде финансирано това нещо. Да. Имах някакви идеи, ще ти обяснявам в последствие, но така или иначе, 4 месеца хората да видят как работя. А и аз самия да се развия за това, което съм си представил, да почне да се случва по начина, по който си го представя. Да се изчиства, да. Да, да се изчиства. Така че, когато на четвъртия месец кажа Patreon, вече да има какво да сложа на масата и да кажа, ето това е начинът, по който работя. Да, се заявиш. Да. Това съм правил. Да. Единственият начин то да продължи да съществува е то да бъде финансирано. Да, естествено. Хубаво де, обаче аз правя и такъв тип и доста сериозни теми, биографични клипове, на които посредата някакси да спре клипа и аз да предлагам фанелка, докато разказвам историята на Дан Колф, например. Не отива. Така. Не отива. Или да спре и да се пусне реклама на YouTube за разнос на храни по домовете, да, или за Торо. Няма значение. Просто не отива. Аз не съм против това като цяло, но то не отива на концепцията на това, което аз правя. Това е много хубаво обяснение. Исках да те питам. Исках да кажа защо. Гледам и тениска имаш, и хубави неща имаш, и хубаво изглеждат. И тия графичните неща са перфектни копане за тениски. Право, че си го отпилепнал. И съм се чудил, но обяснението, че не отива, аз ще го кажа стилово, на жанра, съм много съгласен с теб, брат. Това наистина е така. Съгласен съм. Не отива в средата, докато говорите за педофили, да излезне реклама за детска кухничка. Имаше период, в който имах монетизация. Това беше периода между септември и... Не знам... Това беше. Имаше някакъв 3-4 месечен период, преди да ми секнат монетизацията изцяло, включително с задната. Да, точно така. Да, така че имаше период, в който клипът ми беше монетизиран и изкарваше някакви пари от YouTube. Да. В момента, в който обаче се видя, че и това не е. Особено ако са лимитирани, те получаваш. Получаваш. Аз мога да ти кажа колко взимам. 200 лева на месец. Да. От YouTube, да. Защото ти взимаш от целия контент. Между другото, да. Да, трябва да сеш, да. Така. За тези, които като теб се занимават с YouTube, знаят, че на гледанията и на интереса и на продължителността на моите клипове, ако клиповете са монетизирани, това е нас... Биха добри. Биха били добри. Да. Да. Тия 30 минути, 25, 30... Да. Нали? Биха били доста добри, да. Особено с приролове отпред, отзад и в средата. Да, така е. И аз това исках да те питам, но ти какви рекламите? Тебе не ти дават. Ти да искаш да сложиш в средата да се пусне реклама на Итору. Не може. Но според тебе защо те изписват? Защо? Graphic violence ли е? Каква е причината? Не ти казват. Е, как бе? Там като цъфеш. В един момент, просто в един... Качвам си поредния клип. Да. И това, което ми прави впечатление, викам, бах майка му, аз в момент, в секундата, в който клипът е качен, ми изписва: клипът ви беше ръчно проверен и не става за монетизация. Ръчно проверен. И това нещо получавам от този ден нататък. Като когато върна назад, абсолютно всеки клип, който е бил монетизиран до този момент, се демонетизира, без обяснение. Клипове, които нямат нищо общо със скандално съдържание. Да. Историята на Дан Колов. Да. Някакви съвсем други биографични клипове. Да, ако питаш мене, дори това с Мелиса, това, че той е гей също... Ето този клип не просто е лимитиран, той е ограничен до 18 години. Aliens. Трябва да си пратиш личната карта до Google, за да докажеш. Сега, това е клип, в който няма голта.
в който не се говори за третия пол, в да. Който не се споменава думачката COVID. Mm-hmm. Няма нищо, което да в моите очи да предизвиква, нали, това нещо. Да. И въпреки това е. Ясно е, че тази платформа, нали, има нужда от някакво преструктуриране, някаква, нали, остави го Цанов, не само Цанов. Да, да, много канали са да, така. Много канали, много канали са така. Ма ти си сигурен, защото това, което ми казваш, че го качваш и веднага ти е ръчно проверен и страйкнат в най-елементарния начин, обяснено. Да, не може сигурен да се случи практически. Да, бе. Сигурен си, че нямаме в Ирландия един българин, на който си показал баща му тук. Казва ли ти някой? Писах, значи, че е много логично това. Там има доста българи в Ирландия, които работят в Google, в техния офис. Еми аз и много от тях работят един, на тия нива. Имам един клип Цанов срещу Google, да, YouTube терапия, така, нали, таковам си ги малко, обаче той е като следствие. Да. Нали, не съм започнал аз, не съм се само демонетизирал. Това ми звучи много съмнително, брат. Много. Писал ли си им? Писах, на кой ли не писах. Ти, какво ти дава? Дава ти един чат. Да, нали? Дава ти един чат, обяснявам проблема, ами ще видим. Ще ви пишем. И на мен така са ми писали. Ще се съберем и ще ви пишем. И това е. Не може да се съберат. Да. COVID, как да се съберат. Да. Не може да се срещат. Това ще да е, да. Аз, това ми беше интересно, брат. Това ми беше интересно. А, но пък Киро Брейка ти казва веднага варианта. Да, е, братко, има Patreon. Отиди. Моята първоначална идея, аз почвам да ти като не знаеш за съществуването на такава платформа. Mm-hmm. До 2020-та не знам за, да, да, да. За това да. Нещо. Даже 2020. И какви ли не варианти, нали, как това нещо да съществува. Първият ми вариант беше да си създам сайт с някаква абонаментна основа, като да. За да бъде най-улеснено, започнах с SMS-и. И почнах да търся колко струва това, нали, на платформен принцип да се праща SMS като най-елементарно, да получаваш код, както са някакви сайтове. Има доста сайтове. Да, и за продажби на коли, сайтове за запознанства работят по този начин. И различни места функционират на принципа. Пращаш SMS, получаваш код. Да. И викам, добре, ако месечната такса за абонамент е 10 лева, те са две компании. Не са големите, т.е. не са А1, Telenor и Viva.com, а те си имат подкомпании, които се занимават само с тази дейност. Да. И аз свързах с една от тях, работят на еднакви принципи, така че няма значение. Без конкуренция. Викам, при 10 лева, колко е вашето? За транзакцията, колко е вашето? И какво остава за теб, логично? Да. 40 на 60, като от тези 60 ти трябва да платиш и данък. И данък, да, задължително. Браво, чудесно. Ти имаш 20% данък на 60% от 100. Да. Добре, братле. Така работят всички продуцентски компании, а да видиш. Музикални. Но и по-зле работят. Де, ама... и аз почвам да си мисля, чакай малко, бе. Хубаво, айде, това за сайтовете за коли, за запознанства, окей. Ама благотворителността, DMS-ите. Да, разбра ли обаче как работи и DMS-ите? Не ти казват. Не ти казвам. Да. Аз ще ти кажа. Сега това, не знам дали трябва да е такова. Ние правиме, ние, например, със случаето сме помагали на различни, един път на манастир, на всеки различни неща, които са били свързани с DMS. Спомням си, едно, което много ме разтърси, беше за един манастир, няма значение къде, обадени се попа, искаше да му помогнеме. И ние казахме супер. Даже със страшно удоволствие, просто не сме знали за този случай. Там, него е манастир. И му казваме, добре, окей, ама аре, наше какво? Ние ще направим това, ама дай да кажем и на нашите хора. Ей, хора, помагайте, дайте да го помогнем тази църква, да оправим килията, да оправим покрива, да оправим всичко. Нали? Искаме да му помогнем на попа, както си мой реда. Човек, викам, DMS ще направим. Той вика, имаме DMS. Викам, и какво става с DMS? Викам, нека да казваш ли такова. Вика, бях на гости, вика, в Нова телевизия, бях еди къде си казвам за DMS-а, обаче вика, хората не пускат. Едно на ръка. Обаче вика, аз имам нещо като месечна такса в DMS, за да имаш... Значи той може да е вътре от цялата. Той е вътре. Да. Не, че може, да. Той беше вътре. Да. Беше вътре в това, че той плаща да има DMS с код за неговия манастир. Еми, брат, всеки месец една сумичка от абонамента в Patreon отива за благотворителност. Това, да, знам, нали, това е в YouTube не описвам случай, защото, нали, то е един много тънък момент, как хем като е добро трябва да се показва, хем обаче и да не се
парадира. Да не се парадира. Чувствам го като парадира. Да, ти не парадираш, че... искаш да разпространиш доброто. По принцип има елемент на, но... на парадиране, аз съм съгласен с това. Затова, нали, концепцията ми е това, за кое е отишло, отива само в Patreon, в хората, които са дали. Да, много правилно. Да, да, точно, да, да не се показва по други начини. Но, защо ти го казвам? Когато избирам, това между другото е много тегав избор, да трябва да кажеш на, да, къде на, ще да, на къде да. Ще, защото трябва да кажеш на 10 други, че не може този месец да помогнеш. Това е да. Ужасяваш избор, да трябва да... Ужас. Но, момента в който някоя история те докосне, в голяма част от случаите, те ми пращат истории, които са линкнати, примерно, към Help Karma. Да бе, пич, аз не искам да дам на Help Karma. Точно така. Особено след този хубав случай. А, така. И почвам да търся човека. Кой е този човек? Това, нали, моето условие, да му дам на ръка. Точно. Или да му ги пусна по PayPal, няма значение. Да. Да има директна връзка без посредник. Да не хвърчат, да, да, ясно, да няма благотворителността, да няма посредник, брат. Да няма някой, който да има. Да. Да. Да, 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 и се почва едно търсене, ти познаваш го, това познаваш го, не? В повече случаи се справяме. Да, но... Имах един случай, брат, съвсем наскоро. Една медия. Цета. Един човек беше направил клипче за една баба и дядо в едно село, което нямат пари да си оправят не къщата, ами да си напълнат хладилника поне за тази седмица. И те много рев, много чудо, братко, много мъка, никой не ще им помогне, никой нищо. И аз тогава си задавах този въпрос, който ти между другото съм виждал, че си го задавал и на себе си. На себе си. Защо джанам тия с тия телевизии, като гледат какво се случва и са там, не могат да отделят 2000 така, ние отделихме 2000, пускаме това за това семейство. Да. И аз го гледам тази медия и си вика, бе, тази медия, сега като видяха тази ситуация, дойдеха, отразиха я. И какво? Да, викам, не трепна ли им, бе? А журналистът е брат, не кажа, но майк, ти имам 50 лева. Ето ти ги, бабо. Не, още и журналистът. Да, бе, и медията. Да. Мани го то. Там не има трепка, бе. И съм такъв, и викам, сета, аз пиша на медията. И пътувахме някъде за участие. И намирам Instagram, Facebook, там медия, пише, ей хора, искам на това семейство, каквото и да има като вариант, нали, аз да пратя нещо, мога ли да отида? Нали, видял съм къде е това село, видял съм, да. Мога ли да, да ги дам? Тъй като можеш, ма можеш и ако искаш, и ние ще ги предадем, ако си, нали, ако си по-заед. Вика, бе, по-заед съм, ама вика, ще ми е по-удобно да взема детето и жената. Се разходим. Хем ще ги разхода, да. Ще разгледаме селото. И да, добре, окей, така става. Чисто разбрахме се и така да стане. И аз казвам, примерно, ще дойда другия понеделник. Ма не им казвайте на тях, викам и вие не идвайте. Нали, никакви медии, нищо, просто ще да си помогна на това семейство. Добре, супер. Звъни ми след 5, не, 3-4 дни. След това ми звъни шефа на тази медия. И ми казва, тото ние наш какво стана? Тоест, тази същите хора в момента се опитват да ги съдат за това, че едва ли не са ги изкарали сиромаси и са направили някаква страшна беля на това семейство. Ай, че не са им дали пари на място. След интервюто. Защото те са очаквали, че правим тук интервюто кеш. Разбираш? И виж па тази гледна точка. Еми, тия хора, хем, да, хем искаш да им... Аз бях на път, бе, човек. Бях, отивах да... Ще ти кажа една друга история. Да ги зарадвам, защото те благи старец и баба, бе, човек. Още по-брутална история. Викам, нищо не ми коства. Да. Обаче не. Бившия ми работодател прави предизборна кампания. Да. Това беше доста спорна предизборна кампания, както всичко свързано с него, но няма за че това да не говорим. Не е наша работа. Въпросът беше, друга, че си беше определил целият бюджет от тази кампания, което бяха няколко стотин хиляди лева, да отиде за благотворителност на отделни случаи. С тази разлика, че това се показва. И се разказва до най-малкия детайл. Е, тук се прави вече агитация. Да, това е ясно. Че се прави и агитация покрай това. Нали, тук пак стигаме до моралния казус. Трябва ли да го правиш, не трябва ли да го правиш. А това е много... Битката е много голяма, защото хем на тия хора им се помага. Излизаме от тази битка и ти разказвам история. Да. Тиваме в едно село, имаше градушка. Половината им къща леж. Съпругът... Да. Живеят четирима души. Съпруга, най-възрастния, почива при вида на това, че къщата му... Да, човек, получава инфаркт, удар. Да, умира. Да, да, къщата му пада, цел живот я строил и накрая даже не я достроил, защото като отидохме на място, не беше... нямаше замаска. Мазилка, да, нямаше дък. И да, и съответно той им вади пари, остава парите, прави се репортажа,
тръгва се за София, идва деня на изборите. Да. И звънят същите вече трима останали души от тази къща, която вече е на ниво с тези пари, каквото никога не е била. Защото да. Се, в тях, в тази къща се наливат пари до ниво това да, се, да е къща нормална за живеене. Да. Нали, на място благодарим ви, благодарим ви. Чудесно. Да. Идва денят на изборите. И казва така. Абе, звъни се в редакцията, тея същите хора. Така, нали, много благодарим за помощта тогава, обаче дойдоха в селото, тогава беше модерна една партия покрай КТБ, дойдоха едни хора от тази партия и предложиха сега за гласуване да пуснем за 100 лева. Вие повече имате ли случайно? О, търк! Да. Същите хора. Същите хора. Това е... Нали? Си го ползваме като пример за народопсихология по Иван Хаджийски. Ама и не само. Това, ето, това е една огромна битка, която аз водя често, когато става въпрос за такива работи, за благотворителност, за ситуации, за хора в неравностойно положение. Не, просто не вярвам, че никой не получава заслуженото, брат. Просто не го вярвам. Не тук, брат. Горе. Горе. А горе. За горе говоря. Горе, горе. Да, не вярвам, че никой не получава заслуженост. Не мисля, че някой ще има пас там. Разбираш? Там мисля, че няма да има наддаване. Да. Абе, аз съм нагоре тръгнал, ама надолу, знаеш какво ми дадат? Вие сега отгоре ще раздете ли? И... Е така е, брат. Е така е. Леле, това е гадно. Това е гадно. Много искам. Много, разбери. Това е модерната медия. Дали интернета, дали Ютуб, дали какво ти да било. Това е модерната медия и знам, че много хора ще се насочат те първа на там. Нищо, че в момента е фраш от това. Вярвам, че все още повече ще станат притока към тия неща. И много ми се иска аз и ти да говорим за изживяването Ютуб, за изграждането, за оцеляването, стръгала най-вече, защото много хора ще почнат да го правят. И ще срещнат едни проблеми, които може би ги има обяснени в английски клипчета. И може си ги намериш в YouTube. Обаче, това, което аз и ти мога да споделиме за това изживяване, е конкретно за нашата си малко... Да. Нашата си кочинка, така ще кажа. И затова ми се иска, аз сега съм направил, февруари месец, съм поканил 4 ютубъра. Двама, които аз съм си избрал, двама, които моите мембъри са избрали. Та искам... На тия хора, това е месеца за YouTube. Да говорим за YouTube и за обикновените хорица, които ще започнат да занимават с това, да разберат, както ти каза преди малко, Копе. Абе, имам го това от 12 месеца, тук седи една година и се чуда как да го формулирам, какво да направя. Искам да чуят тия хора как ти си направил твоя YouTube. Естествено, аз няма да седа, нямам. Аз също ще разказвам за моя. За да може дали да ги стимулираме, дали да ги предпазим тия хора. Защото YouTube и интернет не е само място, може и да искаш да е място за забавление. И аз и ти мога да ни е много забавно да ги правим тия неща. Ама вечер като си легаме и двамата знаем как сме го платили това. Да. И не само, и двамата знаем за нещата, за които хората често не говорят, защото са решили, че това е не е темата и силният човек не говори за това. Силният човек не говори за проблемите си, силният човек не говори за контрола на хейта, силният човек не говори за това, какво случва в сърцето ти. Не ми трябва това. По принцип, един от новостите на YouTube е да решат да премахнат броя палци надолу. Това е малко тъпо. За да пазят психиката на създателите на съдържание. Наистина ли за това са го направили? Заради това. Защото, казва, психиката на създатели, получаващи повече палчета надолу, е така просто в някакъв риск поставена от това, те като видят, че има такова голямо неодобрение, това може да, нали, събуди в тях. Аз съм против този тип изкуствено потискане на негативни чувства. Да. Против съм, защото то рано или късно избива и то избива по по-грозен начин. Да. Когато се опитваш всичко да направиш розово, да. Всичко да направиш в прекрасно... Че всичко е позитивно, че всичко, което се случи. Това е изкуствено. Живота не е това. Да, живота и го виждаме как проработи натам. Да. На изтока как проработи това нещо. Да, съгласен съм. Съгласен съм. Момента, в който твоето критично мнение може да бъде изтълковано по всеки начин като токсична
toxic masculinity, как да го кажат на запад, mm-hmm. да. Или като някаква форма на, нали, на хейт. Mm-hmm. Тази интерпретация е точно това къде я слагаме, ни определя свободата на словото. Да. Колкото повече я отпускаме, толкова повече, нали, допускаме абсолютно всеки, включително всеки дебил, да се изказва свободно. Да. Колкото повече обаче настягаме, да. Тогава и нормалният човек стига до един период, в който не може да каже това, което мисли. Да. Или пък и ако е по някоя тема свързана с парад, примерно. Да. Или нещо такова. Да. Не кажа нищо, че има теми, които, нали, не мога да се изкажеш. Да. Съвсем пък без някой да се почувства наранен. Ми аз се чувствам наранен от много неща. Ама какво да направя? Някой път си мисля, че не имаме право. Да. Често така. Някой път си мисля, че не имаме право. Оня ден даже го разказах тук на един друг авер. Ама няма да влизам в тази тема, защото тя е много... Но понеже питаш за YouTube. Ще засегнеш това, засегнеш това. Не, исках на тия хора, които ни гледат, дори на по-малките и на по-големите, да знаят... Ето, сега ще ти кажа. Ето това клипчето. Да. Ние сме тук. Да. Това нещо. Ето. Това нещо, за да се случи, което го виждаш в момента. Това нещо, за да анимацията. Се случи. Да, анимацията. Да. Наясно съм. Като човек от часове ще ти го опиша. Защото сме го правили трима души. Mm-hmm. Този клип от 20 и колко минути са, да. Е правен 110-120 часа. Всеки от клиповете, които хората ще видят, нали, които са в канала ми, да. Е с не по-малко от 40 до 50 човек часа работа. Стига. Сега са повече, защото има момче, което ми помага. Да. Поздрави на Сисо. Но до момента, в който не се намерихме, децевика, което за което от не година и нещо, от края на миналата година работим заедно, да. До този момент не по-малко, т.е. когато съм правил абсолютно всичко, сам включително монтажа и от до, не по-малко от 40 часа работни за 20-30 минути крайен продукт, дори с човек, който е бил много интересен, на който малко му трябва като монтаж. Да, малко не режеш много, такова, точно, да. Да. Дори тогава 40, една работна седмица за 20-30 минути крайен продукт. Да. Това нещо завършва събота вечер, неделя почивам, понеделник белият лист започва от нула. Много го мраза. Белият лист, понеже говориш за бърнаут. Да, преди години бърнаута ми е идвал от това, че съм правил едно и също нещо с минимално творчество в него. Да. Сега бърнаута ми идва от страха от белият лист, защото всеки път започва от нула. Кой да бъде гостът, каква да бъде темата? Да. Кога да го запиша, как да го облека, каква да бъде музиката, на колко подчасти да го разделя, какво да остане за Patreon, точно. Което трябва да бъде едновременно значимо, да. Същевременно хората в YouTube да не бъдат ощетени по никакъв начин, къде е границата, много как тънка. Да я определя. Да. Много тънка. Всичко това започва всяка седмица. От нула, от нула. Първите няколко са окей. Okay. После почва тегавото. Вълнуваш се. Да. Първите някои са вълнуваш. Да. Така че аз се определям като снайперист. Аз имам малко куршум. Имам един куршум седмично. Това куршум трябва да е точно премерен, насочен и изстрелян. Има хора, които правят всеки ден клипове. Да. Киро Брейка. Да. Пускаш му камерата, почва. Утре лесна почва работа. Пак. Той е с калашника. Да. Аз да, съм да. С снайпера. Да, факт така е. Различни, просто различни материали. Така че, хора, които искат да се занимават с това, да. Нека приемат моя вариант. Да. Защото това е по-трудният вариант. Не всеки може да бъде човек, който му пускаш камерата и започва да говори и това нещо е интересно и може да задържи вниманието с години. Защото нали идеята е не да създадем нещо, което след два месеца вече няма да е вървежно. Да, така. Ако искаш да е вървежно, трябва да вложиш труд. Трябва да вложиш труд. Дали този труд ще бъде ресърч, дали ще бъде разследване, дали ще бъде определено обличане с монтаж. Все е труд. И както... то е по-много. Да, то е по-много. Така че звездната страна на гледания, харесване, това е някакъв... даже то спира и да те вълнува по едно време. Да. Удоволствието от създадения продукт е първите няколко часа след създаването му, отзивите, звънят ти хора, точно така. Пишат ти, нали, да. До там. Да. Срещу това имаш цяла седмица на работа, да. Имаш несигурност за платформата дали ще бъде одобрено или не,
дали случайно няма нещо да ти. Не, защото разбирам, какво говориш, защото бялосалатинска тегли. Да, дълго беше. Нямаш сигурност, така че неизвестните са много. Да. И ако могат да не ползват моят вариант като скачане, защото моето беше брутално скачане, то е или става. Да. И това нещо се става нещо голямо, или не става и аз трябва да се върна там, откъдето съм бил, или да продължа пътя си по някакъв друг начин. Ако могат, да, моето беше all in. Ако могат да не са all in, поне в началото. Примерно, моят приятел Люто, момчето, което го прави, той на трета, четвърта година, ако не се лъжа, вече напуска работа. Това е добрия вариант. Това е по-малко рисковия вариант. Да. Е, да. Когато си опрян до стената, ще правиш по-добра продукция. Такава ни е природа. Човешката природа е такава. Това исках да те питам. Дали смяташ, че... Не, той има вариант. Той и според мен има вариант, нали, по другия начин. Но има ли някаква по-голяма сладкост в това? Че си all-in. И че и всички мостове са изгорени, брат. И пред тебе е само мечката. Ами, аз мога да си го позволя, защото когато го направих, нали, нямам жена и деца. Но там много пъти съм се питал. Тази мечта, защото това за мен е една мечта, да, тя е много работа, да, тя ме плаши, тя ме ужасява понякога, тя ме разочарова с всичките минуси. Но това е мечта и това е в някакъв смисъл осъществена мечта. Но щях ли да тръгна да я гоня, колкото и да го виждам като потенциал, колкото и да си знам качествата, да. Нали, поне да вярвам в тях. Ако това е залога, да си изгубиш питомното и да ходиш... За дилото, да. Аз не съм бил зле преди това финансово. Да, аз не мога да се оплача. Това би било лъжа да се оплача, че съм бил зле. Не съм бил зле. Бе, ти щом си го работил толкова години, значи не си бил зле. Като събереш от едното, от второто, от третото, нали, като три работи, като събираш е добре. И в момента, в който трябва да се лишиш от това, в името на, нали, на една мечта, ако имаш жена и деца, дали бих го направил? Може би не бих. Може би добре. Жена ми не това... би ми дала да го правя. Това също е хубав съвет на хората, които са по-малки и искат да занимават. Едно, както казваш, ти да си изберат един от тия два варианта, дали да започнат като теб с един куршум, или да бъдат, или са такива, които са с каратешницата, да разберат какъв тип са. Това е доста добра идея. Да разбереш какъв тип си, то се разбира с опит. Ти си имал възможността в телевизията да изградиш себе си като личност и да започнеш да правиш, остави професионална личност, като личност, като мъж, да изградиш себе си и да започнеш да правиш това нещо с един изстрел, рискувайки да бъде с един изстрел. Но и според мен това е много важно също. Хората не знаят какво да правят в интернет. Те по принцип не знаят какво да правят. Това е голям проблем. От какво ти се плакат повечето жени? Не знам, аз имам една. Жена ми се плаква от мене. Да, така че, ако искаш да ти кажа точно от какво, ще кажа. Ама, моите са някакви битови неща от сорта на айде закарай пъти детето на ясно. Има един известен... Джордан Питърсън, говори ли ти нещо? Не, приятел. Известен... Но аз съм слаб с имената, знаеш. Често съм гледал много неща, виждал много неща. Ами то е неща, клиничен психиатър, който... О, не ми говори нищо! Клиничен психолог или психиатър, по-скоро психолог. Когато в Канада, любимата ни Канада, преди няколко години правят задължително... А, ето го. Да, той ще го покажа. Той става известен, когато отказва да приеме това, че неговите студенти в университета, в който преподава. Да. Имат едно дневниче, в което... Пиши, че е Кембридж университи. Да. Или... да. Не. Там не, вече това след като новина. Е известен. Да, почва да обикаля университета. До тогава в Торонто. Да. В Торонто, в университета, който преподава, въвеждат следното нещо. Да. Всеки студент има право да се самоопредели като пол и като местоимение. Към пола върви ново местоимение, в което ти изписваш, даваш го на професора, той трябва да се съобрази с това и така с няколко стотин студента, всеки със своето си собствено местоимение и с полово самоопределение,
да си ги напише, да му го дадеш и той е длъжен да се съобрази. Ако не се съобрази с твоето местоимение, което може да е, те някой му беха написали сър, може да е, те искат да се, да, като се... Някой като си това влиза фаулата и почва сър, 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 сър и после отдолу почва доклова. Так, так, так. Съответно от всичките преподаватели там, това беше човека, който каза, не, това е лудост. Да, и това, това е лудост, която е, тя е лоша и за самите хора, които практикуват тези си права да, и ги упражняват и се опитват да ми ги наложат. То е лош път, включително за тях самите, защото рано или късно и те ще са от страната на дискриминиращите. Ако тръгнем да се спускаме по тази по този улей надолу, да, рано или късно ще се появи някой, който тях ще обвини в фобия. Ага. И тогава къде ще му излезе края? Колко пола има? Ти признаваш 30, да, ама то признава 40. Другия иска да се самоопредели 50 годишния за 7 годишна. И имаше такъв случай. Имаше такъв случай. Значи ти с различния, с четвъртия пол, ако не приемеш този, значи ти си расист. И ако тръгнеш по този, по този път, не му излиза края. Не му излиза края. Да, не, просто отиваме на нова форма на изкривен... Той го... Не знам защо толкова бие към комунизма, но той го нарича... Да, той го определя като нова форма такава на неокомунизъм, условно казано. И понеже той го обяснява много по-добре, отколкото аз, и да, го обяснява и исторически, и психологически. Да. Това всъщност несъгласие с този мейнстрим, по който тръгва света, го прави известен. Да. Мейнстрим е, това е лошото. Та този човек, понеже си, нали, си стигаме пак до YouTube. Да. Този човек казва следното. Проблемът в момента на мъжете е, че той много използва думата отговорност. Отказва да носи отговорност. За нас? Да. Отказва да носи отговорност. Пред самите себе си и в своята книга 12 правила за живота. Първото правило е управи си леглото. Да. Управи си леглото. Така започне. Нека така ти започне денес с нещо подредено. Да. С това, че не си станал и си тако... Аз съм цар и господар. Не, оправи си леглото. Второ правило. Ходи с изпъчени гради, с изправена стойка. И почва да ти дава примери. Да. Как това, че ти си с такава стойка, вече прехвърля вече към мозъка ти това, че ти заемаш повече пространство. Да. Ти си открит, ти нищо не криеш. Ти си силен, ти си широк. И почва да ти дава един такъв, едни такива наглед, бабини съвети, брат. Ага. Които обаче облечени в правилната психология и какво седи за този символен акт на оправянето на леглото, ти дават много. Ти дават много. Едно от тях за отговорността. Аз съм си, ако има нещо, което ме прави сравнително успешен в YouTube, това е, че нося отговорност за клиповете. И нося отговорност за тяхното създаване. От до. В началото, когато съм бил сам, сам съм си бил шеф, но сам съм си бил и чирак. Така е. Аз казвам, направи това. И много обаче себе си. Окей. А дома. И по веригата на цялата продукция, от идеята до ресърча на материала, до заснемането, до монтажа, до говоренето пред камера. Всичко това нещо крие определени подводни камъни. Какво да... Дали нещо ти се развали в студиото? Сам трябва да го правя. Да. Точно така. Да. Нещо, не знам, искам някакъв ефект при монтажа, обаче не знам как да се появи. Почвам да търся в YouTube туториали. Да. Нали, и като си станеш сам чирак на себе си и като знаеш от тази малка машинка, която си изградил, всяко болче, всяка гайка, как функционира, тогава вече, когато си наемеш човек да ти помага, това е много по-стойностно. Защото ти първо виждаш през неговите очи и второ знаеш какво е реалистично да се случи, какво може да се направи за този период от време, лимитирано време, което имаме като работа по всеки клип. Да. И да, и е, нали, не е напред, а е след мен. Аз винаги съм спортувал. От първи клас, лека атлетика. Да. После баскетбол, но винаги едното към второто към третото. Да. Но винаги съм спортувал. Не съм бил най-добрия. Изобщо и въобще. Обаче съм ходил, бе, мамо, да, блъскал съм я тази глава. Блъскал съм я. И когато на 14 тези с момчетата, с които от квартала заедно сме ходили в Дескрим да тичаме, да, там беше
и които са ме цепили и на дълъг скок, и на 60 метра. Тогава, били са по-тълнчеви в това, да. Да, бе, брат. Да, да, аз бях една хилка на... нямах генетично те възможности. Да. Но това пак точно, че те бяха много добри. Ага. И двамата, бе, право, републиканско ниво. Да. Поне. И изведнъж обаче нещо стана. Хормоните, оттам пушенето, да, бавкането. Да, да, това бие яко. Да. Спорта се заебава и край. А пък аз останах. Само, че смених спорта. Почнах да ходя по мръсните зали, да, в мазетата, в фитнес залите. В моят, да, случай мазето на 125-то. Да, така. Ти си там. Да. Ти си там. Да. 50 стинки. Тренировката, което, да, беше идеално, защото майка даваше едно левче на ден. Джобни. Да. Останалите, имаше сега, не знам дали има по училищата такива кифли, спонсорирани от държавата. Тя кифлата струва 50 стинки, държавата да даде 40, ти платиш 10, така че купон, имах за... Имаше купони. Да, имах за тренировка, да, и за нещо за ядене, така че имал съм всичко, брат. И това е било супер щастлив период, даже не съм го усетил като липса на това, че другите, нали, пушат и пият, а пък аз ходя да блъскам в залата. Точно така. Отврат сме заедно. Толкова ми бяха парите на ден. Не говорим за... Бе, копале 50 стотинки. Така е, бе, брат. Да, и в един момент идват някакви момчета, които пеят в момента за рапа, за наркотиците, за стръгала, за мъката в живота. И ми книвахме два лена ден. Аз бях такъв, копале, мен, това ми беше седмицата. И аз в момента не пея тия неща на хората. Да. И не им разправям колко ми бил тегъл живота. Това е, че аз и тогава не съм го усещал като стръгал. И аз. Не съм, не съм страдал тая работа. Точно. Може така би, защото повечето сме били така. Ами да, и да, в така и липсата на парите принуждава да се забавляваш по други начин. Ще се събирате. Точно. И ще си говорите. И спортуваме. Ритахме копале ден и нощ. Играхме всеки спортове. Не съм имал време да мисля, че не е маратонки, брат. Ако са ми тревали маратонки, то било за ритане. Не ми тревала хол, са покажа с маратонките си. Това е майнсета. Затова е това, което ти ми кажеш. Хората просто са... Едни са така, едни са иначе, брат. Това говори много, но да, аз съм имал същия този стръгъл и не съм го имал този проблем в живота ми. И до днеска в живота си не носа мъка да кажа, аз съм живял. Да. А реално сме живяли много. Еми да, ма после като разбрах как са живяли другите. После? Да. От сравнението. Обаче по това време не ми е било тежко, брат. Имал съм всичко нужно. Мен ми било нужно. Топка, баничка и мост прибера. Точно. И още не съм изпитал никаква така. Не е имало период. Аз, сестра ми, майка ми и баща ми на 45 квадрата. Да. Еми, да. Ще ти разкажа и аз. 45 квадрата, 4 човека. Това тук е повече. Да. И сега ми е по-проблемно, като си го мисля, отколкото тогава, като съм го живял. Съм имал супер детство. Братле, ние във Враца се преместихме, решихме да смениме квартира. И се преместихме, братле, през два входа, там през два блока. Да. Квартирата беше една, две, три стаи, като третата беше кухня. Си реч, две стаи кухня, брат. Широко. И се върнахме пак при баба и дядо да живееме, защото не могахме да си плащаме найем, той беше 80 лева. Сега, мислейки, затова ми е по-тъжно. Да. Отколкото тогава. Да. Няма. Може би бил съм и дете, така е. Ама аз не съм изпитал тая липса някакси, не само родителите ми, а и хората около мен, включително и той, защото той е с мен оттам, някакси това не ни е било, бе. Нямам защо, не сме били възпитани така да гледаме в тоначиния. В уначиния. Не, брат. Тук, да, има три комата. Супер, може да са два. Нали? В моето си чиния, ма там има 20. Има един парадокс. Не съм гледал там, не съм знал. Един такъв парадокс. И това учителя ни по социология в университета ни го поставяш като въпрос. Добре, бе. Моето поколение, което не е имало па съвсем нищо, сме правили на двойка по три деца поне. Да. А вашето поколение, което има много повече от моето, не прави деца с аргумента, че нямат достатъчно, за да ги отгледат. А вие имате повече пъти от нас. Така е, защо вашето поколение не прави деца? И това е феномен далеч не само за България. Даже ние сме пак по-добре от това, което се случва в Западна Европа. Те за това казват, че генофонда на Европа се променя. Да, когато видиш
отворените врати за мигранти. Ти вече си се учел, бе. Аз съм се учел. Тъпо ти е ДНК. Да го напсуваш на ДНК. Последния ми гост, между друго, човека, който е ограбил банка. Велико! Велико! Убих се! Копале! Знам, че няма да ми отговориш, ма кажи ми кои са другите банки! Дето накрая се казва следното. Okay, да. Той има 6 деца, брат. Да, 6 той деца. Каза. Няма и кучи в апартамент. Да. Казва следното. Гледайте нали, го. Аз ще го питам. Аз го питам. Добре, колко са реално ударите, нали? Защото, нали... Да. При първоначалния разговор, особено въпросите, които формулирам така, че да се отговори с да или не. Да. Това идва от предварителния разговор, mm-hmm. в който аз му подавам подобен тип въпроси. Той казва, този, нали, на този мога да отговоря с да или не, на този трябва по-дълго. Не да. Ста. И стигаме, вика, искаш ли ти подам и аз един въпрос, който да ме питаш? Вика, mm-hmm. кажи. Само, вика, питай ме, само веднъж ли съм убирал банка? Защото за един случай се знае. Да, и като каза, да. Не, и после, нали, вика, без да, нали, да влизам в подробности, но аз на всеки по-така удар правя по едно дете. За сега се... Празнува го с жената. Тя не остана банки, то нема толкова банки. Може би вика до 10, че ги докарам. Тя има план. Чакай, има план. Между другото... Огромен, брат. Огромен. Изключително красива благотворителност, брат. Изключително красива благотворителност. Не години, от десетилетия. Изключително. Бърка едни манджи, раздава едни, да. Едни такива хладилници, остава пълни с храна хората. Ти си се включил. Ти си се включил в това. Ами аз се включих в едно друго нещо, дето е тръгнал да прави. Оказва се, че в България има доста деца, които не са сираци и никога в живота си не са виждали морето. Аз бях такова дете. Mm. До много, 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 няма да кажа колко, защото ще ми смеят, много късно. Аз бях такова дете. Първият път, когато имах възможността да излезна, вече бях доста голем, излезнах от малкия град, който идвам. И пътувайки, майка ми днес като ми го разказва това и се плаче, пътувахме за София, защото майка ми тръгна сама за София, за да мога да успее някакси да стъпи тук, за да дойда и аз. И идвах тук при нея при сутрин неделя. Първият път, като тръгнахме за София, питах, мамуша, видя ли морето? Покажи ми морето. Мечтата ми беше да видя морето. Да, и мислех, че морето е в София, защото мислех, че всичко се намира в София. Изобщо, да, не знаех, нямах идея. И до много, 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 много късно, така и не видях морето. И това, което той прави, аз не мога ти опиша какво изпитах, като голям, виж ми пресъхва оста цяла, че го говоря, като голям да видя морето. Аз съм от Враца, брат, аз съм от Балкана. За мен морето не е просто обикновен голям гьол вода. Разбираш? Да. Морето не, представлява мечта, брат. Морето представлява нещо, което няма как да го видиш никъде на друго той място. Той каза една интересна нещо интересно. Вика, викам, добре, те сигурно, щом казваш, че имат толкова деца, които не са виждали морето и нямат възможности и те са второ, трето поколение, да? Не виждали хора морето. Точно така. Как избираш кои, нали, на кой да кажеш не? И той каза следното. Първия, вика, първата цетка и за сега е единствена, но е въпроса към майката или бащата. Пушиш ли? Ако той ти каже да, няма да стане. Да, защото можеш тия пари ги дадеш. Точно така. Точно така. Много правилно пита. Е, да. Да, защото това е елементарно нещо, от което може да събереш пари, за да отидете. Цигарите, една кутия на ден. Да. Колко прави? 150. Не, я пушиш. Естествено, ако искаш да заведеш детето ти да го види, няма да пушиш, бе. Не само, че няма да пушиш и ще спестяваш и от друго. Ама дали то човек има душата да разбере какво нещо ще подари на детето си, завеждайки го до това море. Аз знам какво е. Аз не съм ходил до голям. Нямахме възможност да идем в там, брат. Моят живот беше Враца, Мездра, Бела Слатина, евентуално да я да видя майка ми в София. Мисля, какво море, бе, пич? Аз не знам кое има след Плевен. Най-вероятно земя. И морето се намира в София. Погледни. Знаеш колко съм благодарен на живота, който вода сега, братле? Гледах и който мога да дам на детето си. Това, това е интервю, в което описваш как си спал в кола. Еми, предполагам, че повечето хора са го правили сега в един етап от живота си, брат. И едно е да преспиш, примерно аз съм спал в кола, кога?
когато съм бил, казах ти за бизнеса ми в Финландия, изкарвахме стоки на там. Да, пътувахте. Да, пътувахме. Не знам, правиш ли го, чест... не ти кажеш, си спрял. Давна, не, но когато съм го правил и е трябвало аз да съм шофьор, съм спал в буса. Да. Ей, брат, спал съм, да. Да. Тегаво. Аз съм спал, за да ходя на училище, учих в Пловдив. Е друго. Твоето е друго. Да. Защото на моето аз спа там, да, ясно, измизерствам го, ще ги измизерствам тези 10 дни и после ще отмара, ще почина. Да. А при тебе било друго. Не знаеш утре какво става. Да. Просто знаеш, аз спех зад един блок в Пловдив. И не знаеш, бе, копале. Няма го. Ти не знаеш вечерта какво ще стане. Аз и не спех в хубав квартал. Не го разбирай, просто не исках никой да го види това. И спях на място, където можеше да ми е последната вечер спане. Разбираш ли? Каква кола? Смарт. Смарт. Представяш си? И... Не. Слушай, ти не. Аз го представях, но ти определено не мога влезеш. В смарт и... проблема е, че вечер, ти знаеш, вечер става много студено. Представям си по-във Финландия, какво. Но вечер става много студено, ще и лятото да е върнат. Аз, това, което при мен ставаше, не беше лятото. Беше много студено и когато трябваше да работи. Тя като работи, аз не мога да се прибера до София. Аз после не мога да си отида. В смисъл, затова колата не работеше. И до така степен се запотяваха джамовете, брат. От мене вътре. Докато спа. Че спа и през 20 минути някой чука и наче какво ви казах. Спрете се, бете, бе! В смарта. Смарта! Аз съм такъв. Не се бем, оцелявам. Сам съм. Разбираш? Да, да. Не съм говорил. Ти си Бер Грилс, брат. Не, бе, нищо не е толкова. Вярвам, че много хора им се е случвало и затова не съм го говорил, защото е някакъв етап от живота, който бе окей, сега такова е било. Пак като с 500 стотинки, не съм го по-приял толкова драматично, колкото някой бил аз. Не, бе, такова е било. Първият хонорар кога беше? Тогава. 14 лева. С които се прибрахме с 13 лева бензин, се прибрахме случайно в София и на един петрол си купихме една вода. Е, това ни беше хонорара, брат. И то не само, че ни беше първия, а ни беше единствения тази година. 14 лева. За какво говорим? В едно заведение Лолипоп в Пловдив вече го няма, в което ходехме по центъра да събираме хора. Бяхме написани един катастрон, кога ни е партито, и ходехме по центъра, той държеше от един край, аз с другия край, двамата имаме. Не, 4 лева максимум, разбираш. И трябва да съберем хора вечерта да влезнат на вход, защото ако влезнат на вход, ние ще вземем пари. Да, да. И ще може да се приберем, да. Разбираш. Еми толкова влезнаха, брат, че събрахме 14 лева. И се прибрахме с 13. Смарта само моята за каза. А ти някога имал ли си такова нещо като продуцент? Да, имал съм. Имал съм. Все неуспешни. Всичко стана след като ги напуснах, брат. Всичко така се получи. Като видях това, което искам да правя, и то беше много различно от всичко, каквото ми бяха казвали, някак си представи си как ти напускаш Алфа и си взимаш само Адоба. При мен се получи това, брат. Две години тук, две години тук. И накрая, като ги напуснахме тия хора, и си взехме само най-малкото нещо. Това, от което, това, което си натрупал като впечатление за продуцентите в България. Когато чу най-близкия охраната на Денис Теофиков, като ми беше на гости и разказваше за продуцента на Денис. Ники. Да, според теб какво е? По начина, по който продуцентите продуцират в България. Така продуцират цял свят. Просто аз не знам и не знам дали някой е трябвало много, много, много да говори с Денис, защото Денис е от такова семейство. Баща му е, бих казал, един велик музикант, джазприта. Китарист, доколко знам. Да, тук е трябвало някой много да говори с него. Защото и това, оня ден, като ми беше на гости, пък един друг ютубър, беше ми Дени на гости. С него говорих му как, брат, трябва да го обясним на децата, които занимават. Какво носи славата, какво носи популярността и какви напрежения може си вкараш сам като продуцент на себе си. И до каква степен може това нещо да ти повлияе до откачена степен. И даже и на него му казах. Не знам дали е така, но това, което стана с Денис, има варианти да е това. Да е това напрежение. Да е... Да стигнеш там, че това да е изхода? Не. Не знам как са действали. Не знам дали е изцяло истина. Не знам е... В смисъл, знам и неговата на твоя гост. Знам и когато той беше в нова телевизия.
Истината е някъде там, където са и тия най-вероятно. Mm-hmm. И ние сме тук. Истината е някъде там. Но много малко продуценти в България работят така. Много малко продуценти работят така. До такъв стрес. Като нещата не са окей, то човек, отписваш го и си тръгва. Да. Това е хищническо. А твоят продуцент какво влагаше в теб? Нищо. Нали, това е идеята на продуценството. Да, то, точно. Това... Аз това ти казвам, че абсурдът е такъв. Да. Нищо. Може би заради което го извинявам и съм ги извинявал, е, че влагат време, а аз знам колко е скъп. Пари за клипове. Еми, не бе, ти утре си. Ма ти знаеш, че в момента тия, които ги знаеш, мейнстрим изпълнителите, които са без продуценти, които са с продуценти, са по същия начин. И в чалгата. Не, там не знам. Там не знам какъв е случая. Чувал съм, че също те си го и плащат, нали, което аз не го разбирам. Наистина не го разбирам. Ако ти ще ми взимаш процент, ще инвестираш в мене. Ако ще е всичко, ако ще е процент, ти трябва да си ангажираме, пич. Да. Не мога само смучиш от мене. Нали? Аз имам талант, ти имаш една телевизия. Искаш да кажеш, че в момента си самопродуцент. Кой аз ли? Да. О, аз винаги така сме били със случай от много години. Е. Когато ни се получиха нещата, когато хората разбраха за нас преди 6-7 години, беше, защото нямаме продуцент. Преди това продуцентите постъпваха нелепо с нас и ни караха бъдете 100 кила, бъдете Криско, нали, бъдете Фоси, не се получаваш. Сме критични към YouTube, но реално YouTube е това, което ти дава тази свобода. Да, така е. Нали? Да, точно така. И да сме критики, това е. Това е. Та, без YouTube и аз нямаше да съм аз и ти нямаше да си ти, нали така? Абсолютно. Да. Абсолютно. Така че колкото не съм и да е, нали, колкото и да сме критични с право, особено пък аз като знам колко ти съм шибан. Ти. От кого? Да. Ти си много ебан от това. Да. Все пак това е платформата, която ни е дом. Без нея и това нямаше да имаме. О, да. Да. Даже не е съгласен. Да. Ние сме им на гости, така че те определят правилата, под които сме им на гости, но все пак има къде да отидем. А, така. Защото когато няма вече при време дебел нямаше чичо, който да каже ти ставаш, ти не. Публиката ще стане през това, което гледа и одобрява. Да. Може би точно това е. Защото тогава, когато ние го правихме, нас преди да го пуснем това нещо, можеше да ги направим, изобщо да не ги пуснем, защото дебел чичо го определяше и казваше, това ще го пуснете или това няма да го пуснете. Ние никога така и не получихме отговора, това ще го пуснете. Всички казаха, вие сте твърде слаби, твърде не ставате, няма пускате, не пускайте, не пускайте, не пускайте. И ние нищо не пускахме. Бяхме едни никой в някакви лейбли. Да. И стояхме резерва. Ето, ако са контузи някой. Разбираш, ма някой са контузаш и пак ние не. Он е по-добре да играе с чупен, отколкото вие. До момента, в който просто ни изтече договора в този отбор, един път, втори път, и ние казахме, ми всичко вътре ни казаха не. А да видим дали публиката така ще каже. И не беше това отговора. Това няма смисъл да говорим на там, но не беше това отговора, който даваше дебелия чичо. Въпреки че то не беше дебел чичо, но не беше това отговора. Да. Но понякога тази свобода се превръща в свободия и много често хората не знаят какво да правят с това, брат. Така е, брат. Те не знаят това какво да правят. О, свобода на това, като почват с това реване, нали, свобода на... Да, така е, натискате, да, няма медия, такова нещо като свободна медия няма. Там има дебел чичо, във всяка медия има дебел чичо. В по-лошото е, че дебел, в повечето... Пример! Не са ползвал... Да, уф, казах ли го? В повечето... В повечето по-големия проблем, особено от големите, да, че не знаеш кой е дебелия чичо. О, не да. Знаеш. Ето, говориш... аз примерно винаги съм знаел кой ми е шеф. А, хубаво. Вафата ли? Да. Да. Знам кой ми е шеф. Да. А, питай в BTV кой ми е шеф. Те не знаят, брат. Аз съм сигурен, не, че... Не просто това. Гостуваше ми на 19 минута вестник. Но, между другото, подценяван вестника. Изкарват страшни неща. Главният редактор Борето Ангелов, вика, срещам се с шефката на Семи и ме пита, вика, бе, знаеш ли кой е новия собственик на нова телевизия? Да, шефката на Семи ме пита, да, нали? Да, да, вече ги контролира. Те не знаят, знаят до ниво там на новините шеф, главния директор, но кой е над главния директор? Да. Никакви да. В смисъл, ние хипотетично знаем, да, но кой ще го потвърди? Точно. Ама ние знаем на BTV, кой, ама ние знаем на нова телевизия. Айде, докажи го. Го докажеш? Да. Да, ти даваш много хубав пример с Вавилона. Точно. Гледаш нагоре небеса, брат, че тя отива към небесата, а ти си долу. Ти си бил в Америка. Доста време, нали? Да. Ти си видял небостъргачите. И дори да, метафора тя съществува и в момента. Ти знаеш кой е на най-високия етаж. Там са шефовете. Колкото по-нагоре етажа,
нали, колкото да. По-нависоко е етажа, толкова по-нагоре е този човек. Да. И кулата е перфектният пример за това, че един ден като почне да ги правят над небесата, брат, няма да знаеш какво има горе. И то си продължава това нещо. Ама ако се върнем на отеца, който си викнал, и онова е било прекратено от някой. Да, но как е било прекратено? Точно така. Гледам да не изпадам в подробности, да не кажа, че съм луд, но и тук ще се разминат говорите. Бъд. И тук ще се размине език. Ако ще да говорят един език, лингвистично, ще се намери друг вариант интереси, да не се разбират. През интереси. Точно така. Ще се намери друг вариант да не се разбират. И е много интересно. Копър, къде задълбахме? Това е много интересна тема. Като бях пред Ситирис, буквално виждам как той като личност ми е дори приятен. Да. В момента, в който обаче аз почвам да си задавам въпроса как това нещо би могло да съществува и на пазарен принцип. А предаването ли говориш? Неговото предаване. Те го задават този въпрос. Те си го задават. Защото наистина това са доста сериозен отбор от хора. Да. Доста сериозна продукция за 30 минути, даже под 30 минути вече, с рекламите, вече. Като служиш. Да, да. Но как е възможно това нещо да съществува? И смятам, че оставаме него като пример. Да. Голяма част от предаванията съществуват на абсолютно непазарни принципи. Това какво значи? Че само парите от реклама няма да стигнат, защото това са дълги хора. Колкото и да са много, това са дълги хора, брат. Да, така е. Да. А те хора, за да продължават да се танцуват, трябва да прокарваме определени неща, зад които седят определени инструктори и те плащат, за да говорим това и това. Точно така. Парите в медиите не минават по официален път. Ага. Мой приятел Слави, когато направиха медиите, тогава аз това си помислях и си викам... Той има, Тошко има един добър пример с парите за реклама. Казва, нали, защото пък се получи един момент, в който има пост на Слави и той на няколко пъти казва, че телевизията ще бъде безплатна. Да бе, обаче се срещаш в реалността. Точно и той така. Човека, който цял живот се е занимавал с телевизия, в един момент стига, че не мога да се издържа хората. Защо? Защото няма реклама. А защо няма реклама? Защото момента, в който някой рекламира при него, почва бе, с проверките, пускат му се такова и той се шегуваше, Тошко Йорданов, казваш, ние ходихме при фирми да им казваме, дайте ни пари, за да не ви рекламираме. Защото ако ви рекламираме, ви се на майката, утре нап, кажи ма, пожарната всички ще ви се изсипат. Всичко, да. Така работи. И не само. Реално, за тези новите, които са дошли сега. Това беше хубав майтап. Това ми е само това да спрат. Аз нямам особено големи надежди към тях. Нито съм им гласувал, нито имам някаква вяра, че ще... Той беше говорил, че ще вдига БВП-то с 6-7% всяка година. Това ще имам удоволствието да му припомня, когато не го направи. Но, дет се вика, само това да спрат. Защото аз почти нямам приятел бизнесмен с малко по-голям бизнес, на който да не съм очукали. Точно. Е, това да спрат. Точно така. Днес имах такъв разговор. Магия няма да направят, но това да спрат. Днес имах такъв разговор. Един мой приятел дойде тук и ми разказа точно такова. Той се занимава с... няма да не разказвам, да не го търсят пак. Но така е, подадеш ли малко глава, ако ще и да не си над средната класа, подадеш ли я добре в средната класа, са на твоята врата. Когато щех да правя първото интервю с Васил Бошков, когато аз съм господин никой. Когато, което отпадна, искаш да кажеш. Което отпадна. Да. Щом до някакъв ютубър в супер начална фаза, какъвто бях тогава. Да. Аз си мисля така, щом до мене стигнаха и щом на мен ми пратиха човек. Да. Човек. Само това ще кажа, човек. За да ми... Те няма да ти кажат, не го прави. Да. Трябва да се усетиш това. Но във всеки случай, щом до мен, до ютубъра бяха стигнали. Значи, представи си за големия бизнес, за едрия бизнес и за големите интереси. За какво става въпрос? За късмат. Е, това ми е надеждата към тези в момента. Това да се махне. Революция няма да направят, ясно. Някаква такава по-свободна международна политика няма да имаме. То е ясно. Това да махнат. Натиск. Възможното, да. Не знам, бат. И те ги натискат. Нищо, че управляват. Бях на гости в Нова телевизия.
и, и ме пита, след мене щял да идва премиер. И ме пита водещата в ефир, абе, ти искаш да зададеш нещо, нека въпрос на премиер, който аз да му знам сега като дойда. И аз викам, ми ясно неща бих го питал. Ама, викам сега, като дойде премиер, приемам в интернет. И викам, и тогава казах това на нея, викам, аз не знам. Трябваше за Опра Уинфри да го пита. Да, викам, ами аз не знам, викам, какво зависи от него. Разбираш? Викам, аз не знам какво зависи от него. И викам, а е, това го питай. Викам, като дойде да го питай, абе, какво точно зависи от тея? Какво питай точно? Ли го? Не знам, не догледах предаването, но си тръгнах и съм такъв, би бил хубав въпрос. А господине, какво точно зависи от вас? Ето, гласували са, имаме хубави взаимоотношения с Америка. И какво точно зависи от тебе? Ще затваряте ли, няма ли, слагали маски, няма ли маски, COVID, падали, има ли сертификати, има ли, толкова много са копане. Те са толкова много, разбираш. Но какво зависи от тебе? Ти мислиш, че нещо много-много зависи от тех. В това направление, COVID-а. То първо не зависи вътрешно, защото те са четири наклона, нали, четири в коалицията, и второ и външно не зависи. И външно не зависи. Така че да. Но пък има тръпчинки. но пък прилича напиши Джон Траволта, и копа, той е същия. Разбираш ли? Абсолютно. Оня ден, като ми попадна тази снимка, припаднах човек. Чакай, дай го само. Дай само, копа, не знам дали го има тук някъде като млад, ай го това, гле. Дай цъкни го това, примерно. Тук са като млади и стари тия двата. Погледни кой е това. Да, Джон Траволта ни е премиер, бе, мафа. Това е, гледай, стига го за това, бе! Сванаха му етапа. Но е готино, приликата е окей е тая работа. Исках да те питам, как ми свъркна от годата, брат, това беше много интересно. Ти при малко го зададе, чакай, че ти го подаде като тон. Ох, много мраза така. Дай така, на здраве. Айде. Пина не те задължавам, не дей. Отпих се сетих. Абе, не, това е друго. Гледам, че ти пускаш много рап. Много хип-хоп. Обожавам. Аз съм израсъл с това, брат. Разкажи ми, брат. Буквално, да, верно, пускаш от... С днешна дата. Една трета от песните на Гумени глави ги знам наизуст. Е, това исках да те питам. Да, какво те, кое те запали? Половината на Снайпер знам наизуст. Да. Еми, такива бяха времената, това беше модерно. То нямахме друго. Да. И не само, че беше модерно. Касетката с Шнайзер, тая в химикалката, превърта батко. Да, жълто. Так. Превъртам, да. И слушай, има ли си, как да кажа, любими, бе, брат? Има ли си любими? Ай, Гумени, значи преди Шамара да стане Шамара. Да, от... Да, преди да почнат с надувките, колко сме богати и колко сме таки, да пеят за газари, точно когато квартал 41, Гуми втора употреба, ремиксовете, знам ги на изуст, брат. Знам ги, брат. А, прекалено лично, тук вече тукашните. Знам ги на изус, израснал съм с тях и съм се бил даже за Мишо Шамара съм се бил. Да, бе, ти по каква битка си водил. Одехме, да, бе, човек, за Мишо Шамара. Между другото беше... Седми клас, да. Така, ма беше така. Беше така, трябва да си избереш отбор. Е, това ще я кажа. Трябваше да се определиш, снайпер или R&B, брат. Аз бях R&B по едно време, после обърнах вече, като почнаха да ми стават противни от това. От към Мерцедес. Аз с 214 тогава. Да, но тогава. Това викам беше Левски ЦСКА. И трябваше, не можеш, ти трябваше в училище да имаш принадлежност, бат. Или си Левски, или си ЦСКА, или си снайпер, или си R&B. Нямаше право да харесваш други. Мога ги харесваш, но дръж си ги за тебе. Нали винаги беше, да, знам ги, ама кай за снайпер или R&B. Кое да кефи повече? Спенс или Шамара? Тая битка, брат. Тая битка. Значи това си го преживял. Думата отговорност пак ще е. Повтора в контекста, точно на това. Мишо Шамара, брат. Най-големия по едно време. Най-големия. Цяла България пълни стадиони. Не дискотеки. Стадиони пълнеше на турнетата си тогава. Да стигнеш от това ниво, когато си имал всичко, до това да трябва да караш Uber в Съединените щати. Значи някъде по веригата си сгафил. Значи някъде по веригата не си усетил промяната. В стиловете, в музиката, в това, че мога да бъдеш и успешен продуцент. Някъде си сгафил, някъде си позволял това нещо да те завърти. Да, нещо е взело от тебе. И когато ти казвам, че голяма част от това, което съм взел и от телевизията, и от бившия ми шеф,
Да. И от истории като на Шамара, е какво да не правя, когато да. Малко тръгна да се издигам. Да. Пълно натискане на главата надолу и работа в белия лист. Никакво надуване. Нула, брат. Нула. Като казваш белия лист, братле. Ето тук имаме прилика, защото аз се срещам с белия лист, когато трябва да правя музика. И там също се чувствам като снайперист, брат. Не мога пусна 40 песни този месец. Съжалявам. Трябва да направиш онова едно, както ти го чувстваш всяка седмица. Онова едно, белия лист и сега дума по дума, както ти кажеш. Всичко трябва да е. Не може, не ти... И душата не ми дава. Остави дали ти дава реномето, дали ти дава това, вече си постигнал да направиш, да допуснеш слаба дума. По-добре да не пуснеш, да пропуснеш песен, да пропуснеш месец. Да. Това е дразнещо. Това е дразнещо, защото ти си отговорен. И ти си лайното. Да, бе. И ти си си чирак, и ти си си шеф. И сблъсъка всеки път с белия лист и оформянето на този един куршум. Това е психиращо, не знам за хората, които не са го изпитвали. Така че да, свободата на словото, като ми казва свобода на словото. Да, бе, брат. Да, бе. Ама та свобода на словото, ти знаеш, ето, давам ти свобода на словото. Да. Да, създаваме платформа, в която всичко мога да кажеш, каквото искаш мога да кажеш. Айде, да, говори. Ама го направи интересно, така че да те гледат. Да, това ще кажа. Не само ло. Да, свобода на словото, да, нали, нали, че сме на 112 място, чудесно, да, така е. Да, да, натиск, ясно, хубаво. Но момента, в който някой евентуално има тази свобода, той знае ли какво да направи? Тя плаши. Тя плаши, тя е ангажимент, не е само дар от Бога. Ангажимент е с какво ще уплътниш, с какво ще напълниш белия лист. Да. Така че... Прилича на това чувство, което изпитваш, пак ще ти го върна в музика, понеже знам, че ти слушаш хип-хоп. Прилича на това чувство, което изпитваш, когато направиш първата си песен, която е по-разпознаваема или била хит. И трябва да правиш втората. Защото си викаш... Един път само! Един път да стане! И ще видят! Аз съм най-великия, ние сме най-добрите. Един път се получава. Да. И сегаш пред белия лист, вече имаш зрителското око към те. Брат, колко са... И ето тогава вече си, сега какво трябва да правя? Да, това е свободата на слово, имаш свободата, какво правим. В YouTube сме, най-гледаната песен, Gangnam Style. Първата песен сме с милиард гледани, само би да има няма. Да, има повече, да. Няма значение. Кое му е втората на това, брат? Така. Ето го въпрос. Получил си свободата. Сега кажи. Нали? Да. Така се чувствах, когато направихме първата добра. И си викам, това ще прекъсне, брат. Не, брат. Като направиш втората, за третата имаш същата мисъл. За петата същата мисъл. Всяко едно от начало. Да, това е хубав страх. Това е така. Да, точно. Това те лепи. И това държи на ногти, това държи свеж. Точно. И тук мислиш. Точно. Може би сега разсъждавайки, може би това е момента, в който Мишо го е изпуснал. Защото ако е имал финансова свобода да не се чувства така, или ако е имал друг вид свобода, която му е дала да не се чувства така. Появява се госта ти с пачката. Да, аз за това викам друг вид свобода. Нали? Която да не те държи така, може би заради това изпускаш юздите. И когато си отидел обаче ковчежника, нали, тази хубава дума, и си такъв, и сега как беше, къде е листа? Чакай сега, копре, забрил съм. Може би да е това, може и да не е. То не е и наша работа. То не е наша работа, да го знаем. Един ден Мишо мога да при мен на гости и да каже, то. Еми, копале, бех легнал на ушето. Не знаеш, хора го правят. Но трябва аз и ти да налягаме на ушето и колкото повече се срещаме с белия лист, аз в музиката, ти в това, това ни държи остри. Това е, молива се върти в острилото през цялото време. ММА ли се върти? ММА? Да. Не гледам ММА. Не знам. Шампионите на UFC има една много интересна статистика. Нали, не съм изцяло бос, но не ги знам. За да стигнеш до файнал боса, до шампиона, да се биеш от това, че подписваш договор, до ниво да се биеш за пояс. Средно са между 8 и 10 битки, които ти трябва преди това да спечелиш, за да стигнеш до там. Като в игрите. А съответно, ако пък някъде на третата те бият, връщаш от началото. Айде, from the beginning. Горе, долу, така работи. С всички условности, защото там има значение колко интерес има към тебе като личност, не само като към боец, но това са другите неща. Това е маркетинга вече. Да, това е маркетинга. Нали, Конор, точно. Те го ще го гледат и даже най-вероятно сега е загубил две поредни. Света. Пак ще го пуснат за титул. Абсолютно. Само защото носи пари. Но това е изключението. По принцип трябва да биеш ева си. Да. Да работиш шампион. Да, не тебе да те бият, ти да биеш. Но една интересна класация. Така, статистика. 8-9 победи са нужни, за да стигнеш до ниво битка за пояс. Да. Стигаш до битка за пояс. Печелиш.
Да. Ти те 8-9 си победил яко всички поред. На десетата също биеш. Ставаш шампион. Да. Първият двубой на всички току-що станали шампиони, над 60% губят. Не могат да, не могат да го задържат. Не могат, пазят. Не могат да го задържат. Да. Да. Така че стигането до върха в един момент се оказва по-трудно, отколкото оставането там. Те хората са казали, нали, че на високо най-много духа. Да. Да. Значи тук е момента да се свалят шапки на Кличко. OG-та. И на OG-та. Да. От по 100 години копале дето са. Да, защото да, и те си имат техните трикове. Да. Дали ще са главовете, дали ще са едикво си. Въпрос, че са намерили начин да го вардат. Анди Руис, помниш ли? Тайсън Фюри, брат. По-добрия пример. Да. Тайсън Фюри. Да. Какво се случва, когато побеждава Кличко? Вика, изпаднах в най-голямата депресия на живота. Гледах го копале. Да. Да. Точно при Роган беше. Да. Гледах го. Нали, дълбоката депресия, мисли за самоубийство. Вика, бама, аз нямам цел в живота. Аз я постигнах. Какво ще правя сега? И почва, нали, Бел и К. Да. Статулуп. Точно така беше. Зверски. И викаш, ще се самоубием до един момент, в който, нали, стигаш до едно ниво на самообраза, в което е вече мотивиращо. Да, и вече такъв ставам. Да, ставам и го прави. Но той е добрия пример. Да, не, по принцип, като цяло не съм много. Не съм много. Имаше един друг, който пък тръгна да убира банки. Най-големия банков обир в Англия от ММА, боец шампион. Браво, ура на него. Да. И как го запреш, какво запреш? Какво да правиш? Та, ще ги оправи. Виж какво нещо нашето. Ай го нашия с ум, не с там. С ум, този е жесток, брат. Жесток, да, верно, разказа някакви невероятни неща от сорта на апартамента, дето е взел за кучето, но пък е намерил вариант да помогне на децата. Нали, там, който не го е гледал, отидете и го гледайте в канала на Цанов Цанов, Цановта прети нагоре, каза се, ограбих банка на 19 години, защото клипа, когато ще излезне този ще е вече сигурно на месец. Отидете, намерете го, просто трябва да го гледате това нещо. Е велика история, брат. Как се една от баща си му казал това в рекламата? Това не е верно. Това е велико. И баща му там се сетил. Трябва да го гледате. Велики епизод. Да. Ти как би гласувал в тая, нали, аз това го бях поставил като въпрос в Patreon преди година. Да. Нали, синът ти извършва престъпление, би ли го издал? Бих. Преди 2 години ще ти кажа бих, защото нямах син. Но сега имам син. Може би, ако... 87% ако, казват не бих. Ако сина ми дойде... Не, ако аз съм вкъщи и ми дойдат двама албански шофьори и седнат в хола да чакат сина ми, да им даде тия пари, и това се случи след много години, вече ще знам кой е сина ми и знам какво прави. И ако знам, че е нередно, може би бих, съдейки по историята. Но съдейки по историята на моя син, който е добро дете, еди какво си е и що си, изведнъж прави банка, бих се замислил. Но ако имам преднината, която има баща му от 6 години, 7, виждайки, че сина му прави бати далаверите и от некъде вади бати парите, които даскава се разбрахме, че е взимал $50, да, може би бих казал, ей хора, това е много грешно. Ау. И да приключиме. В YouTube, въпреки демонетизацията и лимитирането, чувстваш ли се свободен повече, отколкото в конвенционалните медии? Винаги. А, как бе, брат? Винаги. Даже няма място за сравнение. Освен това, конвенционалните медии имат още един огромен минус, който ние нямаме. Аз нямам задължението всеки ден или всяка седмица да пускам нещо. Аз го правя, защото съм го приел за работа и за кауза и за смисъл на живота. Точно и така. Го правя. И успявам да се справя с това, но ако една седмица не пусна нещо, това не е краят на света. Но реално задължение нямаш. Но да. Реално докато телевизията е една гладна ламя, вратко. Да. 24/7 трябва да бълва продукция, която да е нова и да е по някакъв начин интересна. И това те тласка към сваляне на качеството, защото ти, за да правиш всеки ден нещо, ти не мога да му обърнеш толкова внимание. Не мога да го пипнеш, не мога да го измислиш. Ти трябва в най-добрия случай, какво ще направиш? Ще отидеш, ще държиш микрофона пред някой чичо с власт. И ще кажеш това същото, което ще кажат и другите телевизии. Да, най-големия им успех, ако успеят да предизвикат интрига. Бойко казал нещо за премиера.
отиваме с цитата на Бойко пред премиера. Да. Вие сега какво ще кажете? Да, да, да. И се завърта, нали? После пак пак прионя. За да. Нали, това са класическите схеми, които нали, раждат някакво съдържание. Но аз ги разбирам тези хора и в известен смисъл ги съжалявам, брат. Това са хора, които трябва да бълват продукция всеки ден, дори да няма какво ще го изсмукват от пръстите, дори да не е интересно. И... Как реагират твоите колеги от телевизиите на това, което ти постигаш с твоите си концепции, свободата, която имаш тук? Някой стар, от някой преди от медиите, не говоря за Алфа, говоря за всички медии. Обаче да ти кажа, Цанов, ей, брат, искам и аз, майка му стара. Или това е начин, или това е бъдещето. Те знаят ли, че това е бъдещето? Ти знаеш ли, че това е бъдещето? Повече, да, със себе си вече съм се убедил. Аз щом съм тръгнал да правя студио за това. Нали? Да, но имам хора от телевизии, които ме питат за работа. Добре, окей. Okay. Да, ме ме питат за същото. Не. Хора от телевизии, от националните медии, които са наши приятели, ми звънят и ми казват, има ли при теб работа? Да. При мен, както и при теб, работата трябва да си я изработиш. Нали? Тебе някой даде ли ти е тази работа? Момчето, което работи в момента за мен, да. Буквално месеци наред той се свърза с мен и каза, а той тогава имаше работа, и казва следното. Просто харесвам това, което правиш, искам да бъда част от него, не държа на пари, стига да ми е възможно, какво мога да направя за теб. В продължение на месеци това момче е правил тъмпнейлите на той и още едно. Две момчета са правили тъмпнейлите и анимациите на моите клипове. Да. Аз описвам какво искам, те го правят, после го преправяме, но в крайна сметка, защо? Първо, че това е работа на After Effects, което е съвсем друга програма, която не я владея. И там се изискват друг тип умения. И второ, че е огромна работа, може би около един пълен работен ден, за 15-на секундна анимация, която отразява това, за което клипът ми е. Да. Не знам дали, дали го разбират хората. Примерно, ето това човече, за да падне в банката, да изкочат парички, то да отиде до трезора, да отвори трезора, това всичко да бъде анимирано в рамките на 15 секунди е един работен ден. Да, така. И това момче, което работи за мен, преди месеци се свърза с мен и беше готов и работи с месеци, стига да може да си го позволи от работата да има достатъчно време, правейки неща изцяло безвъзмезно, до момента в който нали, аз му казвам, пич, нали, ти си ми човека, той много кадър, не иска да си напуска работодателите, аз съм им обещал, аз съм такова. Стигнахме до момента, в който нали, вече да ги напусна и да почне работа при теб. Да. Но така започнахме и с месеци наред, той е правил изцяло безвъзмезно неща. Според теб, ти чувстваш ли го така, не знам, че вече някакси ютуберите в България, контент креаторите, така да кажем, това хубаво българско словосъчетание, контент креаторите, започват да надигат глава и да почваме и ние да имаме екипи, да имаме студия, да имаме лична техника, да не се взима под наем, да има хубаво развитие в това, бе. Хубаво развитие. Да не е просто ние влогъри. То всъщност аз започнах слагайки каруцата пред коня. Нали, аз първо студиото имах. Да. Нали, да. Моят случай е нали, уникален в това отношение. Но като цяло първо виждам каква ми е аудиторията. Аз мислех, че клиповете, защото това са по-сериозни, нали, особено има политически, има тежки криминални, има да, всяка такова. Таргетирахте, да. Винаги съм смятал, преди да започна да се занимавам с това, че аудиторията ми ще бъде 30+. Ако отидем в едно училище, ще видиш какво става. Нали? Което ме очудва. То приятно ме очудва, но не беше планирано. Нали, че младите ще се интересуват и от сериозните ми. Айде да се снимат, Цанов да се снимаме, идват Patreon ми вика. Много добре, си го подавал, че да е добре тоест, и за тях. Тоест, какво казвам с това? Това, което ти казваш, че натам отиват нещата. Ражда се такова поколение, така. Което не е зависимо от телевизията и от и най-вероятно и ти си расъл в семейство, в което 8 часа се сяда, върти се една планетка по БНТ. Точно, но, така. И после бистриме и накрая
дядо ми Бог да го прости, свършват новините, казва говорителката приятна вечер и той отвръщаше на телевизора. Приятна вечер! Смятай! Да. Смятай! Да, така беше и при нас. И се сядаше, да, и се да. Сяда. Това си беше официална процедура. И имаше един център на информация. Да, какво тук, да. Това е. После минаха на няколко центъра, но пак са някакви 2, 3, 4, колко да. Телевизии, нали? Аз сега бяха на едно ефир 2 помна, да. Ефир 2 нямаше почти нищо през целия ден, вечер имаше панорама, помниш ли да моля? Нищо нямаше, копа имаш само една панорама вечер, такъв, какво да гледаш, нищо няма да гледаш, но така, както кажеш ти, това беше центъра за информация, брат. И какво така, телевизоро, това е телевизоро, ако кажа така, това е, да, сега има това, в тази посока, искат ли, защото от моята камбанария, много хора от телевизиите искат да се прехвърлят и да правят нещата в интернет. Искам да ти го кажа, защото ще го кажа така, колкото и отговорно или безотговорно да звучи. Според мене, тези от телевизиите силно го пожелаха. Те знаеха, че това ще е, това е бъдещето. Но силно го пожелаха, откакто видяха тебе. А ти ако искаш го носи на рамо това, не дай ви като ни е циганчето, вземи го на рамо. Тури го на рамо. Това вика, тура на майки ти, рамо ми е брат. Как ти бе? Тури го на рамо това. Но откакто ти скочи от телевизията тук и направи това огромно нещо под тази му форма, според мен това много, много ги накара да желаят. И да си мислят, че бъдещето, не само бъдещето е тук, ми то май вече е тук. Има един собственик на телевизия, известен Гербер, доста спортуващ, не собственик, ами управител на телевизия. Да. Който изглежда опитва същото, което ти пък си успява, защото пък ти си може би първият успешен подкастър в България. Аз не мислех, че в България има подкаст култура изобщо. Човек някой да седи и да някой да седи и да гледа 2 часа как хора си говорят това, да, за да бъде интересно. Мислех, че ние нямаме тази култура. Да. Човекът, който ми промени това мислене, си ти. Благодаря. Така че ти си този човек. А този пък, за който говоря, въпросният е един известен Гербер. Да. Тръгна да прави подкаст. Не думай. Да. И съответно да излиза от телевизията, на която е управител, и да прави подкаст. Всеки божи път, когато си вляза във Фейсбука, ми изкача реклама. Кажа. Да, реклама да. Не просто не пускам, но и никога не съм давал пари за реклама. И смятам, че така трябва да бъде. От човек органик. На човек. Органик, да. От човек на човек. Същия този човек дава, изглежда луди пари, защото няма път, в който си влиям във Фейсбук да не ми изскочи негова реклама. Ти си му в таргета. Да, бе, брат. Това си му, това и в момента, в който отида, нали, и кликна на това нещо, виждам 1000 гледания, 2000 гледания, 3000 гледания. С супер много набити пари за реклама. Да. Какво идва това да каже? Че методите, които са работили в телевизията, не работят в YouTube. Не става. Така е? Не става. Така е. Друг пример. С Валя Ахчиева, много талантлива и доста смела разследваща журналистка, скандално изгонена от националната телевизия. Трябва да прави същите разследвания, които е правила и до момента, да. Но за YouTube не са гледани. Не са гледани. А са разследвания, които са с обществено значение. Значи проблемът е в облеклото, начина по който го прави. Но тя е била в националната телевизия 20 и няколко години. Ма там имаш подадена публика. Имаш готова, заредена публика. Да. Там мишената заредена. Начинът по който алгоритмите на YouTube разчитат кое е качествено и кое не е. Аз това също съм го давал като съвет на хора, които са ме питали. Абе, брат, сега имам една идея, транзишен... кажи ми нещо. Нали, имам една идея за предаване. За YouTube, кай ми харесва ли ти? Аз съм им казвам, харесва ми, обаче си е много хубава за телевизията. И те май не сващат какво им казвам, но и в твое присъствие ще го кажа. Ако предаването няма причина да е в YouTube, не го прави в YouTube. В смисъл, трябва да има причина. Твоите неща имат причина да са в YouTube. Кай да. Това нещо не само, че не е в телевизионен формат, да. Ами бих казал, че и не е окей за телевизия. Точно така. Да, и ако ще правиш YouTube, прави YouTube, бе. Не, ще правя телевизия и ще я слагам в YouTube. Не функционира, не работи. Въпросът е, че при телевизиите са много дълги хора, брат. Е, така примерно, е. Да, така е, да. Господарите, от колко хора се правиш? Народ има, да, така. Еми, егете, ето вижте надписите, там финалните надписи на всяко предаване. Те върват по една минута, брат.
с ужасна скорост. Да, така е. И това иде да каже, така го казвам, иде да каже, че ако ще правиш нещо в YouTube, нека си бъде направено за YouTube. Точно така. Да, имам страшна идея. Играя футбол с ръце. Пич, не се казва футбол. В смисъл това е чист волейбол или ръгби. Нали? Mm-hmm. И те така, идват и като копа, нали, ще променим футбол, ще играем с ръце. Не, това е волейбол. Mm-hmm. Сега ще направим YouTube, така ще прилича на това, предаваме. Това си е телевизия, брат. Yeah. Ако няма никаква причина, било то в свободата на език, било то в визуалните неща, които ти, ти слагаш, и в свободата, ако не става, ако не е направено YouTube и от него не случи YouTube, не го прави в YouTube. Аз така го виждам. Индивидуалността е нещо, което е много важно за YouTube. О, Копале, това става много хубав урок за хората, които искат да правят YouTube. Много съм ти благодарен, брат. Много съм ти благодарен. Е, да, ама то ще стигнат накрая до заключение, по-добре да го правя. Ема, защото ние не казваме, че е лесно. Кой казва, правете го лесно. Правете го, защото е авантюристично. Окей. Авантюра е яка. И като нещо второ, трето, трябва да има план. Трябва да имаш план. Какво искаш? Правиш този канал, какво искаш да бъде? Ти ще го направиш за 5 минути канала. Ако ще го пълним, батко. Колкото е Gmail, бързо се прави. Да, така е. Ето това е... Това е среща с Белия лист, няма проблеми. Да. Това е сито. Той е сито. Колко подкасти има, брат? Колко подкасти? Аз имам по един в седмицата, не знам колко са на брой. Колко подкаст канали има в България? Аз се сещам за десетина, но се сещам за един успешен и това е твое. Мене не ме слагат там, не ме броят. Какво значи? Еми не съм бил подкаст. Ми не знам, не съм подкаст. А какво е? Ми предаване. Викат му предаване. И аз не съм си напавал някой да ме брои за подкаст, защото като правихме хип-хоп, ето пенощика, като правихме рап. Раперите... Кой е съдията, който казва кой е подкаст? Зрител. Според мен е зрител. Е, ти си... рапари. Те не са рапари. Викам, какво сме? Поп. Окей. Okay. Скандал са поп-изпълнители. Отиваме на хип-хоп наградите, взимаме им наградите, тия не са рапъри да го духат, тия са поп. Отиваме на поп наградите, на БГ Радио. Взимаме им всичките награди на БГ Радио, БГ Радио изпълнителите викат, майник, те не са поп, те са рап, те за това. Те за това така. Защото това е рап. Пише рапърите, не сме рапъри. Тук стана абсолютно същото. Викам, ще направя подкаст. Направих подкаст, докато имах по 1000 гледания, веха Тото. Много як подкаст е направил. Медиите пишат, гледайте подкаста на Тото. Подкаст, задължителен подкаст. В един момент Копале взех да правя по 10, по 20, по 15, по 100, по 200, по 300 хиляди. Опа! Подкастерите вече, то не е подкаст. Какво съм? Предаване. Ако питаш предаванията, понеже правим с тебе повече гледане и от телевизионните предавания, ти ще кажат, не, не са подкаст. Просто има един такъв период, брат, в който си неугоден. И някак си, аз съм много, но съм ти много благодарен, че ти го казваш, брат, защото звучи мед. Разбираш такъв, брат, ти си, имаш си подкаст. Благодаря ти. Не, че ми е било зор. Трябва да видим да дефиницията на подкаст. Трябва да ви влизаме. Някой ми се измъкна. Някой ми се измъкна, че не съм ги качвал в платформите за подкаст. Spotify, Apple, такова. Викам, ами остал съм им, нека да ги слушат и уния. Сложих това там, ще ги спечелим и там. Не, от авторски права печелиш? Благодаря ти, че ми обърна цялото това внимание. Благодаря ти, че ми дойде на гости. Благодаря ти, че беше толкова откровен с мене. Благодаря ти, че за първ път стана разговор, който ти ми задаваш въпроси, аз задавам въпроси. Истински подкаст. Мерси, братко. Да. Истински подкаст. Истински подкаст. Това в повечето пъти е автобиографично. Ето го. Но тук е истински подкаст. Благодаря ти. Радвам се за което. И моите зрители, които са не толкова много, но биха казали Тото, защо този път, този разговор не беше автобиографичен? Цанов, ти къде си учил? А на колко години беше? Като записа всичките, цялата тази информация я има в негов клип, в неговия канал. Отидете и си го гледайте. Ето затова не исках да говорим с теб за тези автобиографични неща. Ти си го направил, те искат да знаят за тебе, да го потърсят в твоя канал. Благодаря ти, ми беше на гости. Искаш ли нещо да довършим? Напред и нагоре, брат. На гости ми беше напред и нагоре Цанов!